няма да има голема скърб. Антихриста е дух, който дали изпълва различни свети, да, той е дух, дали той е дух на антихриста, обаче си дойде и личността антихрист. Не може да отрежем половината откровение и да кажем, няма да има антихрист, защото така на нас ни харесва. Ще има антихрист, ще има обединение на всички църкви в супер църквата, която ще бъде ръководена от Господин Антихриста. Затова много внимавайте с тези обединения. И се казва Изавел, облечена в червено, много богата. Много богата. Затова се държте за няколко думи за това да ви кажа, защо не обвинявайте пастирите на конгрешаните, това е решение от по-високо място. Да напуснем това събрание. Обаче Господ прави така, че деня, в който решават ние да не се събираме, в същия ден решават да се събираме на друго място. Разбирате ли какво става? Бог допуска да се затвори тая врата и отваря друга врата. И затова ви моля, никой не обвиняйте. Не обвиняйте пастирите, но тех просто им е нареден. От тук Петър Велев да се избита. Сега искам нещо друго да ви кажа. Бог ми откри защо напускаме от тук. Мен ме обвиняват, че аз проповядвам Толстой. Толстоизъм. И аз трябва да кажа, че това е една голема лъжа. И да предупреда тия, които лъжат, че в Библията има предупреждения. И то много страшно. Някъде в Псалмите пише, Бог ще унищожи всички лъжци, които лъжат. На друго место пише, можеш да се обзаложиш, че лъжи свидетел няма да остане ни наказан. И в Откровение 22 глава, аван ще бъдат всички, които обичат лъжата и лъжат. А това, че аз съм Толстой, се лъжа. Това е измислица. Това е клевета. Лев Толстой проповядва, че възкресението е станало. Апостол Павел казва някъде, как някой проповядва, че възкресението е станало и събарят вярата на мнозина. Никога не съм си съгласявал с това твърдение на Лев Толстой, че възкресението е станало. Верно, това е голем руски писател, написал е Война и мир, Ана Каренина, Възкресение и други романи, но не го ползва след като проповядва една такава лъжа. Православната църква го е анатемосала. И аз бех и видях анвона, от който е бил анатемосал Лев Толстой от руската православна църква. Така че заявявам на тия, които говорят за мен, че съм Толстой, че е чиста лъжа. Никакъв Толстой не съм. Аз съм християнин. Искам и друг да ви кажа, че нали аз тогава не се защитих, защото не чух, но някои от вас са чули, че Тодор Куршумов ме нарече, че съм обратен. Трябва да ви кажа, че през моя съзнателен човешки живот, както казва брат Илия Миланов, често казва през моя съзнателен човешки живот, такава мисъл през живота ми не е минал. И затова този човек ще бъде наказан също. Аз не знам кой е разпространил лъжата, че съм толстоист и лъжата, че съм обратен. Но той, който е разпространил, ще пострада много жестоко. Защото видях двама души, че стоят срещу мене и изведнъж някакво нещо като желето удари единия човек по лицето, размаза му цялото лице тук, размаза го и лицето беше страшно. И аз знам, нали, че от опит ви казвам, в моя живот има около 20 души, които са говорили лъжи против мене или са говорили лъжи против Иван Зарев и пострадаха и някои други. Затова обаче и тия, които са повярвали на тия лъжи, също ще бъдат изпитани в съдния ден. Тия, които са повярвали, че аз съм толстоист и че аз съм обратен в съдния ден, Бог ще ги изправи на съд и ще каже, вие повярвахте ли на тия клевети? Еми, какво да кажем? Повярвахте. Защо? Ами защото Тодор Куршумов каза, че мое е открито от Святия Дух. А вие така ли мислите, че това е Святия Дух? Това ли е Святия Дух? Третото лице на Божеството се занимава с клюки и с лъжи. Това ли е Святия Дух?
Святия Дух е Бог, той не се занимава. И затова, тия, които са измислили тия две лъжи, че съм обратен и че съм толстоист, да се готват за този удар. Или да се покаят. Те, за да бъдат, за да избегнат този удар, трябва да дойдат тук и да кажат, излагах, излагах. И тогава Господ ще им прости. Ако си мълчат, чака ги удара. Аз съм свидетел в моя живот на много хора, които пострадаха, защото излагаха. Извинявайте, че точно в този ден ви го казвам. Но е по-добре да знаете това и да се пазите от подобни лъжи и клевети, защото е страшно. Когато почина една моя родина, тринка ми Елена, един ангел дойде и каза, ела да присъстваш на съда. Сънува. И тогава съдята я попита, християнка ли си? Да. Това е въпрос за християни, не за антихристи. За християни. Четеш ли Библията? Да, знам цели глави на Исус. Кажи нещо. Пета глава от Матея. И започна да цитира блаженствата и стигна до някъде. И съдята я спря. И каза, добре, а сега кажи какво зло си сторила. И тя каза, разпространих една лъжа, че една жена изневерява на мъжа си. Съдята я попита, ти знаеш ли, че тази жена изневерява на мъжа си? Не, не знае. А защо я разпространи? Нарочно. И като каза нарочно, дрехите й паднаха, тя се превърна в малко чуче и съдята каза, изхвърлете я вън. Една клевета, една лъжа, че една жена изневерява на мъжа си. Разбирате ли? И затова Куршумов го предупреждавам, че ще получи голем шамар. А и той, който е разпространил лъжата, че съм толстой също. Никакъв толстойст не съм. Ето тук заявявам, не съм никакъв толстойст. Не одобрявам това, което Толстой, велик писател, написал «Война и мир», Ана Каренина, «Възкресение», други романи, книги. Но нека да знаят тия, които разнасят тия клевети, че и очаква наказание. Аз им прощавам, но наказанието продължава. Защото се молих и казвам, Господи, аз им прощавам. Ти им прощаваш, но аз няма да им простя. Но Словото няма да им прости. Кога ще им прости? Когато се покаят. Разберете ме. Словото не е само една книга, една Библия. Божието Слово, Божието Слово. Божието Слово пише, Бог ще изтреби всички лъжци от земята. Бог ще ги изтреби. И ние трябва да знаем къде сме. При лъжците ли сме или при тия, които говорят истината. Можеш да се обзаложиш, че лъжен свидетел няма да остане ни наказан. Можеш да се обзаложиш. Човек от Долно Камарци ме прегърна на улицата. Разплака се, каза, Петре, не съм убил Чичо ти Димитър. Аз не съм убил. Знам, че ти не си го убил. Баща ми ми е разказвал. Този човек, разказвал съм ви, но го повтарам, за да знаем какво да правим. Неговата майка му дала няколко свещи. Мисля, че 5 свещи беха. Да отиде на църква, да запали по една свещ за него, за двамата му братя, за майка му и за баща му. Вместо да отиде на църква, като излезнал от портата, той мушнал свещите под черемидата на товара и отишъл в кръчмата. В момента в кръчмата двама души се биели и моя чичо, брат на баща ми, Димитър, отива да ги разтърве, той бил много едър, много такъв силен, хванал ги и разделял така и некой го е намушил с нож в областта на черния дроб и като го докарат тук в София, той умира. И се намират 15 лъже свидетели пияници в кръчмата, които явно са били подкупени и пред съда са посочили Никола, който в момента е влизал в кръчмата. Методът отиде в църквата, влиза в кръчмата. И го осъждат на 15 години затвор. И докато той е в затвора, това ми е разказвали баща ми, умира убиеца. На втората година умира първия лъжен свидетел. На третата година умира втория лъжен свидетел. Така както са се излизали пред съда. Един след друг.
И когато той напуска затвора, един от лъже свидетелите е жив. И той отива при него и му казва, нали знаеш, че не съм убил Димитър Велев? Не, ти го уби. И след един-два месеца и той си заминава. Всички лъже свидетели вика беха изтръбени. Обаче аз седех 15 години в затвора. Затова, че не послушах майка си. Чувате ли? Да. Слушайте майка си, слушайте бащите си, моля ви си. А, свещи, глупости. Айде, вчера види. И после резултата е тук. Затова може да се обзаложите, че лъжен свидетел няма да остане наказан. Заявявам тук пред ангелите и пред целия свят. Това, което Костуков е казал, аз не съм го чул, защото не дочувам, нали знае. Това, което е казал, е чиста сатанинска лъжа. През моя съзнателен живот така мисъл не ми е минала пред главата, камо ли да върша носити. И затова Костуков ще бъде наказан жестоко, ако не се покая. Аз му прощавам, но Божието Слово не прощава. То казва, лъжците ще бъдат изтребени от земята. Тия, които лъжат, ще бъдат изтребени. Земята ще бъде очистена от тях. Това е, което имах да ви кажа. Не се притеснявайте. Веднага, още след като тук са решили, ние да не се събираме, се намери место, където да се събираме. Където да се събираме, там ще бъде по-голямо. Ще бъде отоплено с климатици. Така че няма, мястото се намира в квартал Слатина. Брат Христо може да се ходи пеша. Колото на трамвай 20, старото колело. Да, ще си съберем следващата ръкой, януари е, следващата събота и заедно ще отидем в новата зала. Не се притеснявайте, има зала къде. Това съм абсолютно сигурен, че некъде затворили се врата, Бог веднага я отваря. Тук ние се събирахме от 80, първа ли беше, 80-та ли беше, до 84-та година, когато арестуваха брат Димитър Куличев и брат му. Той е човек от комитета, Цветков, аз го познавах, той седе на нашето събрание и след това ни забраниха тук да се събираме. Започнахме да си събираме по домовете, в моят дом, в други домове, сестра Янка, други сестри. И като дойде демокрацията, ни дадаха салона на БЗНС Никола Петков в квартал Емил Марков. Там си събирахме, тук като дойде на власт Жан Видеров, заключиха клуба, вземаха го, общината го взема и направиха кръчма между клуб и место събрание на вярващи. Но веднага оттам се отвори друга врата в дружба, дружба едно. Брат Патриков беше кмет на квартал и какъв беше там? Искър. Аз отидах при него, попитах го, може да намерим едно помещение. Той каза, там има един салон, малко трябва да си го ремонтирате, да го почистите. Направихме го. Той събра там съвета на общината и те казаха, да пробваме, да видим. Така няколко години оттам ни дадоха една малка стаичка, не можехме да се събираме, много малка. Един от... По това време Патриков го смениха, той не можеше да ни ходатайства там. Обаче се намери друг човек от СДС, който ни отвори салон в Младост, в Дружба 2. И така се събирахме една зима в Младост, в Дружба 2. Тогава се преместихме на Болина Ривада. Преди да се преместим на Болина Ривада, аз отидах при Мартин Димитров, беше секретар на СДС, какво беше там. Той ни предложи един салон на СДС до НДК. С
спомняте си, и там си събирахме няколко години. И оттам пък ни предложиха в Мулина Ливада, там е повод. Така че колко станаха? 1, 2, 3, 4, 5, 6 в Мулина Ливада, тук 7 и сега отиваме на 8 място. И винаги Господ прави така, че щом ни кажат, затваряме това место, веднага се отваря друг. Господ се грижи, това е негова работа, той е цар на царете, Господ на господарите. Тази сутрин го сънувах, че ми каза, трябва по-често да се виждаме с теб. Тоест, иска от мене по-често да съм на молитва. Сигурно иска по-често да се вижда и с теб, сестро, и с теб, братко. Вярвайте, че той е на всяка молитва. Той е на всяко място, където са събрани двама или трима души. Той е там. Ние не го виждаме, но той е там. Той ни слуша и той е между нас. И така, слава на Бога във висините, между човеците мир, в които е Божието благоволение. В някои библии това, в които е Божието благоволение, са го махнали. Мир на човеците, обаче това, което са го махнали от библията, е неправилно, защото има стихове в библията, където пише няма мир за нечестивите. Няма да стане. По този начин миротворците искат да променят Божието Слово, за да има мир и за нечестивите. Не може да има мир за нечестивите. Не може. Това е положение. В които е Божието благоволение. Но през това време, докато бях болен, имах възможност да се моля много. Трябва да ви кажа, че молитвата ми вървеше така, че един по един всички тук ви изреждах, както съм ви виждал тук. И те идваха, както като започна да се моля един след друг, идват в мисълта ми. За този, за този, за този, за Криси, за Розалия, специално за Криси, всеки път, на всяка молитва, сутрин, вечер, нощно време, Криси винаги се молите. Криси, Господи, моля ти се за другите, които имат проблеми. Преди това, аз ви казах тук, че брат Деян от Германия ми се обади, че аз съм излезнал от тук, отворила се една врата и съм казал на вратата, изморих се, отивам да си почина. И когато бех болен с температура, ми се обади Ясен от Варна и казва, бе, бил си болен нещо, казаха ми, че си много зле, да не е коронавирус, викам вирус на бронхопневмония, но Господ ми я дава да си почина малко. Той вика, щом така го приемаш, не се ли страхуваш? Ама какво си страхувам? За какво да си страхувам? Отивам да си почина, той ме предупреждава. Отивам малко да си почина. Ама да не е да си починиш въобще. Не е за да си почива въобще. Един брат се обади от морето там, кое село беше. Брат Петре, научих, че си болен. Бог ти подарява още една година. Викам, а, много е малко една година. Кажи, брат ти. Имаше сън преди 20 или 21 година, че слагат катинар на тая връзка. Помниш ли? Да. Еми, ще има катинар. Разберете ме, на някои хора ние сме неудобни. И аз ще ви кажа откъде идва неудобството. Добре, че ви подсеща. Когато Берихим дойде във Варна, Ясен ми се обади и казва, Берехим каза, ако някой пуска в дискуса, да не пуска по-малко от 50 евро. Това ви каза по телефон. И аз му отговорих, кажи на Берехим да напише на самолета си, по-лесно ще влезнат, ще мине Камила през иглени уши, по-лесно Камила ще мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. Кажете му много поздрави от мен и да си напише на самолета. По-лесно Камила ще мине притиглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. И оттам е дошла омразата срещу мене. Защото
Аз съм чел в някои публикации там на тия американци и те казват, искаш ли да станеш милионер, стани евангелски пастир. И си готов милионер. А как ще минеш през иглените уши? Как ще минеш през иглените уши? И сега като ровех из библиотеката една книга «Защо християните боледуват?» И там пише «Защо християните боледуват?» Знаете ли какви големи евангелизатори? Евангелизатори, които са проповядвали пред хиляди хора. На 40, на 50 години получават удар или инфаркт и си заминават. Защо? Ами защото сигурно са се отклонили. Защото Били Грейм почина на 99 годишна възраст. Защото не се отклонява от Евангелието. Затова. А щом се отклоняваме, какво става? Който се отклонява, отклонява се, казва апостола за погибел. Това е истината. Това е причината, затова не съм угоден на братята американци, защото те тие са си грабнали и прегърнали си златния телет и проповядват просперитет. И затова питам. И по тая причина, може би, ме обвинява, че аз проповядам Лев Толстой, който Лев Толстой е проповядвал, да бягаме от богатствата, даже да ходим и боси, ако може, през лятото. Но аз не го проповядвам и аз не съм казал, измислил тия думи, нито го е измислил Лев Толстой, а ги е казал Господ Исус Христос. По-лесно Камила ще мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. Колко трудно богатите ще влезат в небесното царство. Колко трудно ония, които се надяват на богатствата си, ще влезнат в небесното царство. Може да имате богатства, но все едно казва апостола, тия, които имат, все едно, че ги нямат. Тия, които нямат, все едно, че ги имат. Така живейте. Времето е много, много, много бързо лети. Аз не съм мислил, когато започнах работа за първ път в една кооперация, да ти издадем ли такава трудова книга? Трудова книга. За какво ми? Ами за пенсия? Аз няма стигна до пенсия. Не съм мислил, че ще навърша 89 и ще влезна в 90-та си година. Не съм го вярвал, но те се изтъркалиха годините. Ето, 90-та година съм настъпил и стоя пред вас. Толкова бързо минава времето. Затова гледайте повече към небесните места, към небесните неща. И така искам да прославя Бога за това, че много пъти ме е изцелявал, много пъти е отговарял на моите молитви. Но като гледах в НДК-то предаваха конференцията, разбрах, че тия хора, тия пастири се заблуждават. И то много жестоко. Те викат с цяло гърло, за да може Господ да ги чуе. Абе Господ не е клуб, бе, хора. Нема нужда да крещите. Господи, Твоето Слово е в опасност. Ти си казал, искайте, ще ви се даде. Ако не ми дадеш Словото, ти е в опасност. Словото му на Господ е, няма да ти даде. Защо? Защо му се караш? Ти ли казваш, моля ти се. Така ли вика? Моля ти се! Така ли ви се вика? Моля ти се, Господи! Искам да ви разкажа две неща, а много неща има в моя живот. И моля ви и вие да разкажете тук някои ваши свидетелства, как Господ ви е отговорил. Едното нещо беше, много пъти Господ ми е отговарял, без да чуе гласа ви. Без да чуе гласа ви. Само в мисълта. Разхождах се по Гълъбец. Бех отишъл за гъби. И както вървех,
планината, си разговарях с Господ. И като си говорех с Бога, му казах: Господи, сега искам да срещна едно диво животно. Обаче така да стане, че то да не се оплаши от мене. Ама и аз да не се оплаша. И както си вървех, видях един пън, отрезано дърво. На тия пънове има къби, припънки се казват, които от тях се правят много хубави кюфтета от гъби. Аз съм и правил на моите колеги, им занеса в работата и ги питам, познай от какво е. Ами от еленско, от зайчко, от не знам какво. От гъби бе, човек, от гъби. И тръгнах към този пън, там имаше висока трева и като наближих пъна, едно сърненце изскочи и там беше си легнало до пъна. Изскочи, но не се оплаши от мене. И аз казах: благодаря ти, Господи, че веднага отговори на молитвата ми и тръгнах по пътеката. Сърненцето тръгна по мене и върви по пътеката. И аз ма, бе, махай се, бе, бе, тука като отидеш горе на билото, овчарите ще те ловат, ще те ловат и ще упечат и ще изедат. Бягай, къде е майка ти, къде е изтърнал по мене се? Обаче то се спре, гледаме, аз тръгна и то тръгне пак по мен. Абе, чуваш ли, бе, махай се. И в това време се чува от гората. Майката, като крава малко така. И то се спре, услуша се и пак търгосли. Тя втори път. И то се спре. Айде, зацепи и отиде в гората. Нема нужда да крещиш, бе, Господ те чува, нема нужда да викаш. Помогни ми да среща едно диво животно, което да не се оплаши от мен и аз от него. И ето го сърнете. Казвал съм този случай. Сестра Рада Банкова дойде у нас и ни разказа по време на комунизма как нейната дъщеря се опитала да спаси един затворник. Обаче са я арестували заедно с него, пратили са я в концлагер. Тя избягала от концлагера и след промените, след 9-ти фактически, дъщеря и се обажда от Америка и нейния. Те са се оженили с този човек и той пита: Ама Рада, много добра дъщеря, си родила и отгледала, много съм доволен от нея. Бабо, каквото искаш, искай, ако е по силите ми, ще го направя за теб. Имам едно желание, синко, но е много голямо. Какво е желание? Да посета светите места, да посета Йерусалим и Тлев. О, лесна работа! Отивам за билети и я закарват баба Рада в Йерусалим, в Тел-Авив и тя започва да разказва къде е ходил. Аз седа, като сега си спомням, аз седа на кревата в кухнята и слушам и казвам в сърцето си, без да креща, без да викам: Господи, там където е ходила баба Рада, искам и аз да отида и да видя тия места, където ти си ги вижда. Но сега, ако е възможно, поне на едно местенце да отида, където ти, когато си бил в плът тук на тая земя, си видял това място. Искам да видя такова место. В мисълта си, не да викам: Господи, искам да ме пратиш в Йерусалим. И отивам на работа. Разминаваме се с техническия директор. Шеф е: здравей, здравей, Пешо. Разминахме се и той след две крачки се спря и казва: Петре, кажи, шеф, веднага трябва да замине за Египет. Как така веднага? Колем гаф е станал. Ануар Садат кари на гости Тодор Живков. Тодор Живков отива в Египет. Ануар Садат го завежда в Александрия. Показва му 7 мотокари, от които нито един не работи. Нито един не работи. Веднага ми биха някакви инжекции там, че има такива болести. С болката на директора,
Качиха ме на самолета и аз отидах в Египет. Като слезнах в Кайро, имам такъв обичай, като слезна в някоя страна или някой град, взимам картата на този град, отбелезвам си къде живея, червен химикал, и ако си загубя в града, взимам таксито и му казвам, тук ме карам, за да ми е сигурна работа. Иначе съм научил на много езици да не знам този език. И като ме питат в самолета, обикновено питат тия стюардесите, Sprech ich die Deutsch, ich verstehe nicht Deutsch. Parle vous Französisch oder parle pas? Mademoiselle oder Madame? Do you speak English? I don't speak English. Comprendo castellano? No comprendo, señorita. Arab Arabi, mush Arab Arabi. И тогава те обикновено... What language do you speak? Какъв език говориш? Малко английски знам, малко. И така, отбелезах си местото, обаче си казах, а още едно место забелязах, на което пише, че на английски толкова мога да преведа, където е живяло Holy Family, където е живяло свято семейство. И си казах, това е някакво свято семейство на Мохамед, някакви родини. Минато е месец, върнах се от Египет и директор каза, заминавай пак за Египет. Защо бе? Защото този техника, сервизният техник, си е дошъл отпуска, докато ти беше там и сега Държавна сигурност не го пускат. Не го пускат, защото братовчетка му е заминал за Испания и останала в Испания. Изпуснала е самолета и той сега има връзка с човек, който е в капиталистическа страна и става опасен. И ти трябва да отидеш в Египет и да стоиш там, докато подготвим сервизен техник. Отивам там 4 месеца. Изкарах тия 3-4 месеца. И един ден бех в един завод, зареждахме батерии за акумулатори, батерии за електрокарите. И този техническия директор беше арменец, помня, и така малко се разбирахме, не знам на руски ли беше, на английски ли. Но интересното е, че с арабите, ако говоря на английски, малко се разбирам, но с англичаните нищо не мога да. Те, като ги наредат думите, но с хора, които не са англичани, по-може да се разбереш. И той вика, днеска си търси занимание, иди да развлечени. Днеска дават заплати, арабите, деня, в който се дават заплати, не работят. Цял ден се пият кафета, пият се чайове и се бистри политиката, колко са велики арабите и така нататък. И аз тогава си казвам, я да видя па това място, където е живяло свято семи. Вземах едно такси, казвам от тук, ме закарай, закараме това. Една църква, като православна, на коптите, и там под църквата много народ, камери снимат, и аз влезнах, огледах всичко, и си вземах една малка брошурка и я преведох там на английски и се оказа, че на това място Йосиф, свети Йосиф, света Богородица, младенец Исус са живяли 3 месеца и половина, когато са избягали от Израел. И като прочетах това, извиках, Господи, благодаря ти, че чух гласа на молитвата ви. Та видя едно местенце, където ти си го гледал, макар че си бил малко бебе, като дете. И на другия ден отидах там, разглеждах, обикалях из градините, където може би Света Богородица го е носила там в тия градини, около църквата. И веднага след като видях това място, дойде заместник, генералният директор на Балканкар и казва, искам да поговоря с теб.
ела с мене, качи ме там на един небостъргач на 24-ти етаж и казва, не можем да ти намерим заместник, ти не отговаряш на две условия, не си член на партията и не си женен и не можем да ти имаме доверие да ти оставим тук сервизен техник за 4 години, но така решихме, че ако ти си съгласен да останеш, ще те остави, въпреки че не отговаряш на тия две условия. И аз му казах, утре сутринта ще ти кажа, в търговството. И когато отидах, той ме посрещна в търговството. Е, измисли, какво измисли? Ако ме оставите 4 години в Египет, благодаря. Ако утре ме върнете, пак благодаря. Абе, чуваш ли се какво говориш, бе? Обаждат ми се разни втори, трети братове. Абе, уреди ме нещо в чужбина, да изкарам някой долар там да си купа кола. Аз съм ти дошъл тук на края, а ако искат, върни ме. Ако ме върнете, благодаря. И това е истина. Вечера в един ресторант идват двама. България, един е заместник посланника, а другия кореспондент на вестник работническо дело Калоянов. Мисля, че се казва Георги Калоянов. Може ли да седнем на вашата маса? Викам, масата не е моя, тя е на ресторанта. Не, искаме да кажем при вас. Разбира се, заповядайте. Днеска цял ден българите в Египет коментират твоя отговор. Ако ме върнете, благодаря. Ако ме оставите, пак благодаря. Ама защо така отговориме? Ние не мога да разбереме. Защо не се съгласява? Предлагате се тук 4 години да сервиране с... си въртиш шапката на това... на... и да си гледаш живота, и да си изкарваш пари. И тогава им казвам, близко ли е тук агенцията на Air France? Абе вика на среща е там. А, влезте и питайте, 69-та година, месец ноември, дали имало катастрофа на Air France. Аз трябваше да мътувам с този самолет. И тогава ми предложиха да остана още 10 дена. Самолета на Air France лети до Сантьяго през 10 дни и се връща обратно. И аз трябваше да остана още 10 дена да ремонтирам още един електрокар. Но не имаше части. Трябваше да изпратят части от България. И тогава посланика ми каза, ако искаш да останеш, аз ще ти плащам. Но ако искаш, ти решавай. И му казах, утре ще ви кажа. Молих се пред нощта и казах, Господи, да остана ли? И чух глас от небето през нощта на сън. Видях една корона и от короната не се вижда човек, но явно това е короната на царя, на царете или на Господ. От там излезна глас. Веднага се връщай в България. Качих се на самолета и се върнах. След 10 дена самолета на Air France излита от Каракас, пада в океана. Всички пътници и екипажа загиват. Ако не бях послушал, и затова сега, аз и помисли, не, ако кажа, ами оставам, те ще кажат, да, ама трябва да те направим член на партията. Или трябва да направиш някакво друго, нещо друго да направиш, да, за да останеш. И така, не съм викал, не съм крещял, само казах, искам да видя едно место. И тогава, като се прибрах в хотела, казах, благодаря ти, Господи, че чу гласа на молитвата ми и всяка вечер, и сега започнах отново, всяка вечер си четех от псалмите, по някакви псалом. Отварям псалмите и чета, благословен да бъде Господ, че чу гласа на молитвата ми. Тогава сънувах сън, че се намирам на брега на реката Нил и от пустинята идва една бяла точка, увеличава се, застава пред мен и се оказва, че това е Господ Исус Христос. И той ми казва, прегради реката. Аз имам един камък от пясъка, фърлям го в реката, Нил е като Дунава или по-голем от Дунава.
Връщам се за втори камък и си мисля, Господи, колко ли много да има да града, докато преграда реката, но щом Господ казва, ще я преграда. Обръщам се, реката преградена, хубав мост, той ме хвана за ръка, заведе ме в Йерусалим, каза на Никодиме, донеси светлина от храма, Никодим донеси светлина с един свещник, с 7 свещи, донеси ги при нас, обаче от тия свещи стана малко тъмничко. Така прозрачно, но не тъмно, а по-тъмничко, отколкото беше при Исус. Тоест, има светлина в Израел, но тая светлина не е Христовата светлина. Това беше Синя. Какво означаваше? Ще имаш път до Йерусалим. Така че ходих два пъти до Йерусалим. Бех там, където баба Рада е била. Изпълни ми Господ желанието, без да викам, без да крещя. Само в мисълта си, Господи, искам да видя едно место, където ти си го гледал и си го видял. Нема нужда от викане и от красъци. Нема нужда, Господ чува. И други случаи имам такива, където само съм помислил нещо и то става. И то веднага става. И така искам с това да прославя Бога, че ми е чувал много пъти и сега 4 пъти в Косарова, царя на царете, че разговарят с мене, че ви служи си ръцете на главата ви, направи така нещо на главата ви. Първо го сънувах, че царя идва, а аз съм на село, гледам през прозореца, той трябва да дойде пред портата. Втория път сънувам, че вече сме в новото помещение и в това ново помещение, нали, аз седа там към третия-четвъртия ред и изведнъж се чува глас. Царя пристига и от дясната страна влезна една свита от хора и някой каза, сина му върви напред. Сина на царя върви напред. И те влезнаха и седнаха там зад мене на петия-шестия ред се нареди цялата свита, така че на новото место ще присъства царя на царете и Господ на господарите. Така че не се притеснявай. Дали това беше второто место. Третия сън беше, че се чува глас, идва царя. И царя идва и влиза в една къща, където беше сестра Къна на брат Иван от Герман, жена му. В тази къща тя като чу царя избяга и отиде в друга къща. Царя дойде, аз си наведох главата да му се поклона и той се отлиза ръцете на главата ми, направи нещо тук по главата ми и ми казва, изми главата на цар Давид. Ако някой може да го изтълкува, аз не знам какво означава. Изми главата на цар Давид. И до царя дойде един друг цар, цар Давид. И аз хванах главата ми и почнах по същия начин така да я. Измий главата на цар Давид. Аз вярвам, който е цар. Нашия Господ Исус Христос. Това беше третия. И четвъртия намирам се при хотел Хемос. Срещу мен идват хора, но ме гледат враждебно. 1, 2, 3, 4, 5 гледат ми с недоверие враждебно. И застанаха така настърни от мен. И там изведнъж се появиха някакви животни, нещо като костенурка, някакво друго и те почнаха да се занимават с тях. И аз тръгнах, пресекох там булеварда, отидах от другата страна и оттам излезна, царя излезна и аз сега съм малко по така съм по-свободен и като излезна там някакво помещение и аз го така го хвана за раменете. И той ми иска, искам по-често да се виждаме с теб. Искам по-често да се срещаме и да се виждаме с теб. И аз ви казах, какво означава това. Господ иска по-често
да се вижда с теб, сестро и брат. Кога се вижда Мария? Когато сме на молитва. Да станем ли на молитва? Няма нужда да крещим. Няма нужда. Той ни чува. Той ни чува. Сега, някой път ще ми цитират някакви. Извикай, не сещате, извикай да ти чуе Господ. Добре, сега ви предлагам да няма проповеди, да няма да се задълбочаваме, но да прекараме в така едно братско и сестринско общение всеки един от вас, който желае да стане и да каже примерно как е повярвал. Как е станало така, че е повярвал? Защо вярва Бог? Защо вярвам Бог? Някои са родени в християнско евангелско семейство, други са родени в православно семейство. Нали? Мога да ви подскажа аз как съм повярвал. Аз повярвах след смъртта на майка ми. Стана пожар в долу Камарци. Беха запалили там хоре майка. Мама и баба живееха отгоре на втори етаж. И от този пожар баба остана жива в пожара, а майка ми, като се я сваляли със стълбата, е издъхнала в стълбата. И тогава, като отидах на село, видях къщата осветена цялата в някаква сребриста светлина, но като отидах, видях, че избити черни прозорци, врати, това ме накара да си замисля и сънувах сън. Сънувах майка ми, че ми казва, погреби тялото ми, но не мисли, че аз съм в тялото. И внимавайте с сестра ти да не ме продадете за 2400 лева. И тогава следователите, които разглеждат за това дело, казаха, картината е ясна. Той, тето е бил на хоре майка, там е крал и е дръснал кибрита на алкохола, за да не мога да му хванеме тирите. Обаче няма никакви доказателства и ние не може да го съдим. Пожари, нищо не мога да направим. Но вие с сестра ти подайте му ба и ще ви отпуснем някаква държавата, ще ни отпусне 2400 лева. Чувате ли? Внимавайте да не ме продадете за 2400 лева. И аз казах на сестра ми, тя като казала на мъжа, той казал, такива пари да не влизат в къщата. Пари от кръвнина в къщата ви да не влизат. И тогава станувах друг сън. Иди при баба ти, вземи Библията, вземи двете свещени книги, защото крадци ще ги унищожат. И тия две свещени книги, когато отидах при баба, бяха Библията и житията на светиите. Скъпи братя евангелисти, вие отхвърляте житията на светиите, но Святия Дух казва, че тази книга е свята книга. И в тая книга има много неща, които ние можем да се поучим, да поддържаваме на тия свети. И така аз отидах при баба, обаче Войчови, а тя се прекръсти, мамичката, няма да му пропадне словото, защото Войчови не вярваше, обаче той казва, не може да ти взе Библията, това е семейна реликва. Това е майка ми, върху мене, аз ще го предам. Ама некои ще ги открадне. Няма да ги открадне. След години, обаче, го попитах, Библията при тебе ли? А, некои ги открадне. И Библията и житата. Но, тази нощ сънувах, че държа в ръцете си Библията. Тя свети и топли. Ем свети, ем и лъчва топлина. И затова, дръжте се по-често за Библията, бе, брати. Абе, по-често я хващайте тази Библия, да се затоплите и да се осветите. И като я отворих, започнах да чета. Тази нощ в Давидовия град Витлеем се роди едно дете.
Това дете е спасителят на човеците. Прелистих една страница и видях икона или картина или икона на Господ Исус Христос седнал на един камък в пустинята. Такава картина има в Третаковската галерия в Москва. Такава картина същата я видях след много години, 65-та година. А тази картина отдолу пише Исус Христос в пустинята, която е бил изкушаван. И тогава се оказа, че тоя ден, когато съм сънувал тоя сън, беше 6 януари. Тогава се празнуваше Рождество Христово на 6 януари. Било е бъдни вечер, когато съм сънувал. Но реших да си намеря Библия. Отидах на гости преди мой приятел. Ние сме пръточени някакви далечни. Беха се събрали много. Неговия брат беше командир на поделението в Доброславци, генерал Димитров. И там на една тежерка видях една. Закараме Святия Дух там. Една книга. Вземах книгата, отворих и там пише. Свещеното писание на стария, на Вестия и Новия Завет. И аз вземах Библията и казах, че е тази книга? Като че ли падна гръм там на дългата маса. Всички замълчаха. Абе, че е тази книга? Дайте ми да я прочита и ще ви я върна. И тогава майката на генерала каза, щом те е сърце потеклило, вземи я да я прочетеш. Отворих Библията и там пишеше Библия на Димитър Георгиев Димитров, ученик в Пета мъжка гимназия. Тогава са учили вероучение, когато той е бил ученик. И затова хората са били малко по-различни от сега, но дай Боже да дойде това време в България. И така аз започнах да чета Библията и да разказвам на колеги. Знаете ли какво пише Библията? Знаете ли? И като ме мърднаха тогава другарите, какво пише Библията, аз мисля, че може да се говори свободно в България какво пише Библията. Та, до сега. Та, до сега. Вика, отивай си катинар на вратата. Но Господ е промислил. И така. Няма да има проповед. Добре е сега да бъде едно братско и сестринско общение и кой както може да стане и да свидетелства, но да не е много словоохотлив като мене, много дълго, за да може и други да си кажат. Има ли хора, които искат да станат и да свидетелстват? Как се повярвам? Защо вярвам в Исус? Аз искам да прославя името на Бога, братя и сестри. Значи преди няколко дни дъщеря ми се обади, каза, че има някакъв проблем. Че, както знаете, внук ми и вече семейство Тодорови, те се венчаха, сключиха брак и снахата си загубила венчалната халка. Да. И тя започва да се така, нали, да се притеснява, да казва, ами сега пак, нали, пари, пак злато трябва да се купува, пак трябва да ходим до църквата да я освещават, нали, така. Просто детето са, нали, неприятно е станало. И аз вика, майко, като отидах на работа и като започнах, вика, зарязах всичко и като започнах да се моля, обаче от сърце казвам се моля, за това, нали, обърнала се с молитви към Бога и само викам, нещо вика в мисълта, как е ставало, нали, тя се знае, в мисълта вика, само ми скочи, вика думата халат. И нищо повече, вика спрях да се моля, прибирам се, вика в къщи и бъркам халата на снахата и халката в нея. Така че благодаря на Бога, че са намерили и Бог ми е помогнал. Благодаря на Бога. Има ли друг? Може да се хапваме и някой да говори. Добре, брат. Ами аз имам две свидетелства от сега от тая година.
Едното е преди 4 дена, а другото е от 4 месеца. Значи преди 4 месеца ходихме с един брат в една болница, да посетим хората там. И в една стая влязохме, беше едно момиче в стаята, направо беше предсмъртно положението при нея. В легото, клюшава, просто страшна гледка и едва му говори. И аз понеже не можех да я разбера и другото учение, което бяха с него, той разговаря с нея. И накрая се помолихме и си тръгнахме. И тези учения, които бяха с него, 4 месеца беше в понеже заминала в Гърция. И като се върна, вика, дай отидем пак да ги пускам тези хора. И вика, добре да отидем. Отиваме. Влизаме в една стая, се молим за жена, която има проблем с алкохола и цигари и иска се отърве. И се помолихме, нали, по това време. Той вика, абе ти момиче, ти вика, не беше ли в една стая, да? Аз съм вика същата, а жената ходи, дали са едно бастунче, колкото да се подпира. Фактически на практика тя не го ползва, случайно да не би да падне. И аз се удивих и викам, стига бе, ти дето беше в оная стая ли? Аз съм вика същата. Значи, не знам какво Бог е направил, но видяхме чудо, което Бог е извършил. А защо казвам, че Бог е извършил чудо? Защото в тая болница, където ходим, хората казват, много хора казват, ами ние дойдохме на собствен ход, с краката си и вече са в легнало положение и даже ако са починали от тези нещо, защото няма там рехабилитационен център, център за рехабилитация. Няма. И хората като дойдат с краката си и вече се обездвижват. И така се умират и там. А това момиче се удивих, че беше здраво, право и говореше нормално. За което благодаря на Бога, че върши чудеса. Просто не трябва да участваме в тях. А другото, което стана, аз имам кемпер, той, ако някой не знае кой, той е каравана. Оня ден, 2-3 дена, се качвам да на покрива, има стълбичка и се качвам на покрива да го почистя малко. И както се качвам на стълбата, може би съм на 2 метра височина вече, краката ми са на 2 метра от земята. И изведнъж усещам, че обувките ми се събуват и аз падам. И като падам, просто краката ми застанаха на 4 степенки надолу. И нищо, нито се ударих, нито почувствах някаква болка, нищо. Обаче заседях така и се замислях и викам, добре, ако кръка ми беше паднал между стъпалата, вчера си чупях глезени, колена и т.н. Ако бях паднал 2 метра пък на асфалта, същата работа. И сега може би нямаше да се отида. Трябваше да съм някакъв любов. Така че когато ходим с Господ, дед казва брат Петър, дори някой път няма време да се помолим и Господ е там да ни помогне. Така че нека да го търсим. Вече бъде усвърли. Ами некои Тодоре, да благословиш, да те помоли за храната. Аз тук ме, ама после ще кажа пред свидетелство. Благодаря ти, Господи, за всичко, което ми даваш. И ето в случая се пошегувахме, ама действително като ангели небесни, нашите брати и сестри донесоха нещо да се подкрепим с него. Благодаря ти, Боже, благослови ги най-напред тях. Да, Господи. Благослови ги за труда, за грижите, за вниманието, за любовта. Благослови и тази храна, Боже, очистия, осветия. Направи я годна така да я приемем. Ние знаем, че с много любов тя е приготвена, но за да стигне до някъде като продукти и друго, човешката дейност може да е увредила. Молим те, Господи, всичко да премахнеш, което не е благоприятно за нас. И да я приемем с радост за Твоя прослава и за наше спасение. Да я приемем, Господи, благодарейки за Твоите грижи, за милостта, за любовта, Боже,
за това, че ето и сега бих казал, исках да си взема хляб от сутринта. И седми ми се отдаваше в мал. Сето тук едно хлебче дойде. Благодаря ти, Господи, и по този въпрос. И те молим, Боже, позволи сега да се обърнем към теб с думите, които си ни учил да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоя воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, така и на нас днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Пак имате думата, който желая да свидетелства. Първо да кажа на всичките нещо, което съм се питала дали да кажа, и ти ми каза да не казвам. И да ми простиш сега за това нещо, но аз отдавна искам да го кажа на тези сутопилите, където и за тая църква. Значи аз ходя в Божията църква, там съм повярвала. И миналата година един служител говореше в църквата, проповед, и каза така. Искам да ви кажа нещо, говореше за пастирите, за служителите, и каза, искам да ви кажа, да, Бог му открил, как и не знам как, той е служител, Димитър Иванов, адвокат е, по принцип, но служител, пастир. И той каза, сега искам да ви кажа на всички, че има един служител в България и в София, точно не мога да кажа, който единствения, който проповядва Словото на Бога истински. Истинско. Единствения. Това искам да кажа на всичките. Нали, ако нещо някой се съмнява, че някой е говорил за него и така и така. Нататъка. И искам да кажа свидетелство първа, ако може и да кажа как съм повярвала. Искам да кажа тая седмица, отидах на църква на Рождество Христово, Тони ме накара при Румен Борджиев. Понеже никъде нямаше на друго място, аз реших там. А бях казала, че няма да хода там. Заради това, че нали съм чувала, лично съм чувала, не го опреквам, не го осъждам, защото Бог по неговия начин ще си предрече хората. Така го разбирам от всички дърти, неговите. И така, и дали за това, точно на вратата паднах по гръб, преди да влезна в самата църква. Паднах по гръб. Добре. Благодаря на Бога. Как стана? Тони беше с мен, дигна ме. Нищо ми няма. После почнах да се чуда защо. Защо така паднах пред самата църква, пред оградата сега? Дали е за това, че бях казала, че повече няма да хода? Не знам дали е за това. Нали? И най-вече преди три дена моя мъж през нощта първо се разправа с сина ми, че не може, че не иска да работи с Иво, където пи и пуши. Говори, карамо се. И в 3 часа като си легна, и изведнъж като стана, и толкова лошо му стана, и аз не знаех какво да направя. Обаче викам, какво те боли? Той вика, всичко ме боли. И благодаря на Бога, в 3 часа през нощта, много тежко състояние, и каза накрая, аз си отивам. Оставете ме, аз си отивам. Първо така се молеше. Господи, чуй молитвата на моята съпруга. Аз не съм както трябва. Чуй, така се молеше най-напред. След това каза, помилвай ме, Господи. И след това каза, аз си отивам. Отивам. И го дойде и почна да го пита какво, почна да го търка, той седи, разбил се. И какво те боли децата, кажи какво става.
Ами всичко ме боли, отивам си. Къде те боли? Всичко ме боли, гърдите ви ме плът, но всичко ме боли. И благодаря на Бога. О, 3 часа заспа, 4 пак стана, пак същото, 5 часа пак стана, пак същото. Да, не се чуди. Аз мислех да викам да се обада на брат Петър, ма викам не на сега да го притеснявам на Патриков, защото и него често го притеснявам. Викам няма да ги притеснявам. И благодаря на Бога, че остана жив. Той беше много тежко. Викаше, отивам си и предавам. Просто се предавам. Сега искам да благодаря на Бог, да кажа как съм повярвала. Навътре, това може да е много дълго. Казвала и телевизията, когато брат Петър искаше. Но искам да кажа, преди да повярвам в Бога, аз си вярвах от малка, че има Господ и съм си се молила на Господ, когато дойдат проблемите, сериозни идваха. И през цялото това време, като повярвах и почнах да се размислям, виждам Господ какви чудеса е вършил. То невероятни чудеса. Нали, още преди да повярвам, аз съм си вярвала по мой начин, като ходих по гетачки и врачки, без да спирам. Ходих при Петричката врачка, да търся помощ. Нали, търсила съм с умрението, говорил, които са били от дявола. Обаче, след това, като се разболях, аз от краката се разболях, и лекарите ми казаха в Горна Баня, че те това не могат да лекуват. След това Тони, сина ми, Тони, планет, който сме за него, се разболя и изведнъж на 24 години беше, когато на работата двор жур му става лошо, казва го линейката, пък пирогов, и казва, че не могат нищо да го правят. Те не го разбират какво е това. И аз започнах да викам по три пъти на нощ линейки, когато нямаше телефони. Викат линейки, те дойдат, вият му инжекция и нищо. И какво става? Ми чувствам, мисля, че умирам, чувствам, че нямам сили. И накрая почнах, ходих при екстрасенси, при лекарка съм ходил в Исус, нали, тя пък лекарка, кой къде ми каже, там ходих. И Бог така ми откри, че тази лекарка в Исус има връзка с екстрасенси. Бог ми го откри по чуден начин. И накрая, преди да стане това, да, вече той казва, че си не може вече да издържа, не се плаши, ако нещо мога да направя. Ако направя нещо, защото не мога вече да издържам. И аз плаках тази нощ, цяла нощ плаках и викам, Господи, откри какво да направя, къде да отиде, какво да направи. Мъжът ми живееш на друго място, сина ми на друго място. И какво става? Той не можеше да спи. Въобще не можеше да спи. Обаче тази сутрин, когато вече реших, че няма да ходя при тая лекарка, която е презентата, писано, той става сутринта, той не можеше и да спи. Ама от време на време става сутринта и ми казва така, мамо, тази сутрин, тази нощ, когато е малко заспал, сънувам, че идват трима с бели престилки лекари. И вика, един от тях ме хвана ето, вика, за врата и ми вика, тук ти е болестта. И аз не знам кой е той, трима лекари, и отиваме в НДК-то, и брат Петър беше там. Нали, той ходи навсякъде. И той ми вика, мамо, той го видя, това всичкото Бог го прави. И му вика, мамо, е, този вика ме хвана, е, този вика човек. Този вика ме хвана, тук вика, за врата. И разбрах, нали, че Бог, че с него, Бог може да се моли за него, Бог ще го освободи. И така, и ходих, много страшни неща съм вършила, много грехове, много смъртни грехове. Много смъртни, но благодаря на Бога, че е имал план. Защото още преди, когато съм се родила, съм оставили да умирам. Защото съм била като жабе, така ми казват, нали, май. И съм оставили да умирам и няма, овиози няма нищо и съм оживяла. След това и Тони Бог повърна от смърт към живот, сина ми, и всичките от смърт към живот ни е връщал. От смърт до един и им от всичките няма време да ги разказвам. Те са просто това, което Бог е направил, всичко ни е връщал от гроба. И аз му благодаря за всичко, което е извършил и до сега, за плана, който имам, молиме се и да се молиме цялата църква, брат Петър знае специално сега състоянието от моя дом какво е.
и за Антуанет, нали, оттегли се, тръгна по път, където не трябва за жена да се жени, където не трябва, не слуша. Да, не са много лошо. Много се. На брат Петър се е дало много лошо, той знае, каза да не го казвам. Но да се молиме за милост, по някакъв начин Бог да се покаже милост. За целия ни дом. Бог да покаже милост. Да. Благодарим на Бога. Повярвай, ще спасиш ти и целият ти дом. Има проблеми в дома ти, но всички вярват. Нали вярват? И Иво вярва, и Васил вярва, и Петелина вярва. Нека да не ги охоряваме. Тоя хлори насам, он е натам. Един пази събота, друг неделя, друг чита всички дни за еднакви. Бог е милостив. И Бог върна Иво, когато му казаха лекарите, че е получил... Това, как се казва, накрая, най-страшното, за труба мъчение му трогам. Лекарът каза, той си отива, отива вика на гробища, се знае ли, каза и на него. Обаче, благодаря на Бога, че Бог чрез него, той дойде с един човека и Бог направи неговото, което след това доктора се чудеше с него как е жив. Благодаря на Бога, а той ми каза, той не говори, ама ми каза така, лека на мамо, аз имах буца на главата, аз не знам, той никога не казва нищо за него. Зле, каквото и де. Имах вика буца на главата, викам, къде е била тая буца? И ми вика, ето, колко голяма беше, ми голямашка беше. Ама сега вика, изчезна, остана съвсем маничка. И аз така вярвам, че Бог си върши нещата, да се молим и за него. Благодариме на Бога, благодариме му. Той е, който върши чудесата. И аз ме... негодни служители, които правим това, което сме задължени да направим. Да кажем и на хората, да повярват, че им се предлага вечен живот, колко е живота на тая земя, 70 години, 100 години, минават и заминават. А вечен живот и Бог иска да прави нещо много голямо, велико нещо. Просто да си кажем какво сме я дробили през времето на неверието, какви грехове сме вършили, да си ги признаеме и той е готов да ни помилва. Готов е веднага да ни помилва. Ако има друг, който да свидетелства какво Господ е направил, обади ми се Наско от Ахелое. Той казва, в момента чета вика едно братска любов, свидетелство на Елена Занкина. Помните ли я? Да. Елена Занкина дойде на нашите събрания на Емил Марков. Аз тогава чух Святия Дух да ми казва, днес искам да изцерявам болни от диабет. И аз знам, че там имаше хора болни от диабет, брат Петър Боргов, Бог да го прости, и други брата и сестри. Абе, има ли болни от диабет? Никой не излиза. И по едно време една жена става и казва, ами аз съм болна от диабета, ми идвам за първи път тук. Излез напред. Излезе напред, помолихме се за Елена и Елена след това свидетелства. Бех в болницата, не знам колко съм диабет, болна от рак, болна от още болести и като се помолих и тук за мен и всичко и чест. И после дойде там в младост пред моя блок, и тичаше по улицата като спортистка. Тича по улицата и се радва. Вика, не можех да хода, рак, диабет и още други болести. Тя си ги изброи, аз съм ги забравил. Ето, тия неща остават. Тия неща остават. Енчо Тодоров е вземал от книгата Изцеление чрез вяра в Бога и е напечатил в Братска любов. И още един случай, тук ние като се събирахме, някой път, аз се чуда сега как и Витър Количев е издържал. От 2 часа, като се събереме, тук се разделяме в 12:01. Два пъти съм си ходил пеша до Младост и по пътя там нагоре към Младост, по Цареградското, вървехме пеша с Радой Ралин. И аз му кажа, бай Радой, имаш ли Библия? Имам бе, имам бе. Ама вярваш ли Бог? О, не.
Това живота, вика, е тук, какво си хапнеш, пиеш и гушнеш и това е. Абе, повярвай, бе, ти си на възраст. Абе, аз ти казвам, че има Бог, бе. Не, не иска да повярва. Ето. Бог е допуснал да, да остана да му свидетел. И съм се чудил, брат Митер Количев, който е бил на толкова години, на 78-80, как е издържал по 10 часа тук на това место. Как е издържал. Ако има някой да свидетелства, да става, да може някое свидетелство, което е по отдавна в живота му, което му е направил впечатление. А някой дигаше ръка тук, ясно. Сестра Розалия. Искам да кажа, че аз съм по принцип родена благодарение на Божията помощ, защото моята баба, на баща ми майка, е прокляла майка ми, бръсната арменка, прокляла е да няма деца. Майка ми, благодарение на многото молитви към Бога, успяла само мене да роди. И след време, аз като съм се родила, през нощта винаги си изпусках. Винаги. Живеехме под наем три семейства, което за майка ми е било много тежко. И нали, да поддържат чистота при това положение. И тя се ми казваше, моето момиче, вечерно време, като си легнеш, ще се помолиш за всички и накрая за тебе ще се помолиш. За да се махне това нещо, нали? То е много лошо, защото порастваш и нощем се изпускаш. И всека вечер аз се молих, всека вечер. Така съм повярвала. Така съм повярвала. И дойде един момент, след колко години, не помня вече, може би 3, 4, може и 6 години да е било. И дойде един момент, когато това приключи. Моята леля ми казваше, то като пораснеш, нали, то укрепва пикочния мехур, затова е станало така. Аз си казах така, аз не мога да кажа това нещо, може да укрепна, но за мене това беше Божия изцеление. Нищо друго. Това исках да кажа, тогава съм повярвала като малка. Марко, ти ли искаш така, задигна се път? Не, аз съм дигал, но мога да кажа. Ако някой иска да се нещо през живота си, да прославите Бога. Кажи, Господи, е мога да кажа нещо. Да. Което се случи тези дни. Няма да казвам как съм повярвал, ще кажа само това, че Бог е велик. И Бог прави такива неща, които никой не може да си помисли, че ще случи. Така или иначе, преди една година, може би малко повече, се срещнах с едни християни от фирма, туристическа фирма Поклонни ПГ. И видях какви хубави екскурзии организират. И първата екскурзия, която беше до Израел, палестинската автономия и Йордания, като вече бях ходил веднъж в Израел, но просто тези хора, да не истински посветени християни, които такава хубава екскурзия бяха организирали, такива качествени хора, които екскурзоводи и всякакви други, които направиха една прекрасна екскурзия в Израел. Преди няколко месеца отидах в Метеора в Гърция, по същия начин с тази фирма. Много добра организация. Разведаха ни, показаха ни, настаниха ни в чудесен хотел. И просто това е един голям подарък за мен. И на 26-ти е третата екскурзия до Истанбул, която е за мен тук най-големия подарък и по повод на моя юбилей.
бях в Истанбул, в църквата за празника на Свети Стефан. И от Вселенската патриаршия имаше свещеници, свещенослужители, българи и всякакви други. Искам да кажа, че така както българите в Турция се грижат за българските християнски обекти, не съм виждал да се грижат. И най-важното, Турция наистина направила е Света София джамия, но има богослужения, допускат се християни. Между другото, Света София такъв поток от туристи, от поклонници, от всякакви имаше, че просто ние като влязахме, след това потока беше може би 1 км. Също много добра българка, която е туркиня, всъщност отишла е след 89-та. Такива интересни неща разказва, които едва ли някой ги знае и може да... И на ум да са му дошли, за да ги знае и да ги запомни. Но което беше най-интересното, че на празника на великомъченик Стефан, за първи път от влизането си в длъжност, Вселенския патриарх Вартоломей дойде в храм Свети Стефан и служи 3 часа. Това е. Заедно с останалите свещеници подари ни кръстове, подари ни икона и ни подари мафора. Но такова преживяване аз не съм имал. Много такива богослужения съм преживявал и в Израел, и навсякъде, но такова като това богослужение не съм преживял. Църквата е в перфектно състояние, поддържа се чудесно, не само там, и българската екзархия, има и други църкви в Турция, но се грижат хората, обгрижват църквите, има много хора, посрещат ги гостоприемно, не искат пари, черпят чай, кафе и така нататък. Много мили, много прекрасни хора, възпитани. Въобще имам прекрасни впечатления от Истанбул. Аз и друг път съм бил в Турция, но Истанбул е 21 милиона. И е прекрасен град. Съветвам ви да отидете да посетите светите места. Много е хубаво. Прекрасно. Просто това остава. Материалните неща ги изяждаш и спиваш. Спомените, снимките, разказите, всичко това остава. И Бог ми подарява точно такъв подарък. Това е непреходен подарък. Просто остава. Докато си жив, остава. И благодаря много на Бога, надявам се да посетя и други такива хубави места, защото имате, организират едни невероятни, разкошни екскурсии. Благодаря на Бога за всичко, което правя. Благодаря, че съм повярвал и че ще продължавам да му служа. Амин. Още един брат ми се обажда. Само за тия гносити ми говори. Да ми прости една сестра, 2 пъти я прекъснах. Нали, обажда ми се по телефона и почва да ми говори за мъже. Това мъж е такъв, он е и не. Друг брат ми се почва да ми говори за жени. Тая жена е такава, она е и не. Моля ви се, Бог ми е дал разум, главите, гледайте, разсъждавайте, внимавайте. Имате родители, те са ви наставили какво да правите, майките са ви казали какво да правите, нали, на момичетата. Освен това, трябва да бъдем милостиви към такива и момичета, и момчета, които са затънали в грях. Защото Господ ги обича и ги чака, за да ги да спаси душите. Защото тия грехове в тялото, наистина, всеки друг грях е вън от тялото, а тия грехове освенява тялото, а ние знаме, че тялото е храм на Святия Дух. И затова трябва да бягаме от тия сексуални грехове. Да бягаме и да се спасяваме.
и да се молим. Още ми се обади един брат, да не ми се сърди, не може да се въздържа. Може, ако си истински християнин, само като апостол Павел каза, кой се на неразпалата и аз да не се разпала. Със всеки човек може да стане. До момента, когато усетиш нападението, викаш Исусе, Господи! И това друг бег. Казвам ви го от опит. Ирен Грейм казва, когато повярвах, казах, Господи, гениталите ги давам ти да ги управляваш, защото аз не мога. И Бог ме пази, и Господ ме пази. Грешно е това, когато има някой се разпалва, да се срамува да каже на Господ. Към Господ вижда всичко. Какво ще срамуваш? Той ще види едното и друго. Господи, опази ме. Това друг бяга. Тук искам да ви кажа нещо за това, което Куршумов изгърме тук, нали, за мен, че съм обратен. Това е абсолютна лъжа, аз ви казвам, през живота ми така мисъл не ми е минало. И той ще отговаря в съдния ден. Но аз съм свидетел за двама мъже, които Господ ги освободи от този демон, от този бяс. Единият се казва Христо. В 4 часа и половина брат Цецо и позваня на апартамент и вика, бързо тичай, защото Христо се самоубива. И ние тичаме с него, отиваме при Христо. Христо взимал един толкова голям нос, сложил го на корема си. Вика, ще се самоубия. И аз му казвам, брат Цецо, иди в другата стая да поговоря с него. Ама да не посегне на тебе. Нема да посегне, не се бой. Отиваме ние, той държи ножа срещу корема си. Дай ми ножа. Не, дай ми ножа. Кажи, какъв е проблема? Ами вика, измъчваме хомосексуален демон. Измъчваме хомосексуален демон. Не бой се, дай ми ножа. Той ми даде ножа. Легни на леглото. Той легна на леглото. И аз от него му казвам, хомосексуален демон, заповядвам ти в името на живия възкръснал Господ Исус Христос. Напусни тялото на Христо. Вън! И той изпищя. Оооо! Какво бе? Изрита ме, вика, в тестиците. Ама сви се на кълбо. Викам, излезна и си отиде. Христо свободен. След един месец видях, че излиза от Пенка Желева там на Витушката. Са били на домашна група и го питам. Какво става? Мъчи ли ти той демон? Няма го. Изчезна. Това момче се ожени. Родима си момиченце. Замина, завърши инженерство и отида да работи в друг град. Бивш хомосексуалист. Демон. Това е истина. Не се заблуждавайте, не ги вервайте тия приказки, така се е родил, не се е родил така. Обладане. Другия обажда ми се от Лондон, собственик на търговска верига. Богат българин. Проблема ми е такъв и такъв. Повтарай след мен мирния договор. Повтарай след мен мирния договор. Заповядвам му под телефона. Тана, нали чуваш? Дяволе, напускай венци. Вън. Напусти тялото на Венци и повече да не се връщаш. Венци ми се обажда след около един месец. Брат Петре, свободен съм. Търся си момиче да се ожена. Сънувах сън, че ме преследва един гол мъж и аз му казвам, в името на Исус, той се закова. Махай се и не се докосвай до мен. И той се качи вика на един автобус там между хората. И от тогава изчезна и го няма. Това е истина. Това е демон. Трябва да се противиш на него. Когато има такива нападения, има около тебе такъв човек. И противи му се. А това, което Куршумов говори, жестоко ще бъде наказан, ако не се покая. А той е казал на Димчо, че не е казал такова нещо. Ама тук отзад хората се чули. Нека да чуе и да се опомни, да се свести. И да се свести. Първоначално отричаше, обаче после каза, че го е казал. А отначало вика не съм казал такова нещо. Ще си отговаря всеки какво говори, какво плеще. Добре, труп,
Вот за свидетелство, не за такива неща. Кажи, брат. Четох някои неща и за комунизма и се замислих, че нашето семейство да? Сме изключително потърпевши точно това време тук в България, защото до 2010 година нито аз, нито баба ми, нито майка ми, нито леля ми не бяха кръстени. Мисля, че леля ми да ви е кръстена. Баба, майка ми и също така леля ми и двете са живели без такова брак. Баба ми с дядо ми също нямаха. И когато бях малък обаче, виждах как баба ми се кръсти на Враца, ние тогава живеехме на Враца. Виждах как баба ми се прекръсти всеки път пред иконата на Пресвета майка на Исус, Пресвета Богородица. И странно е, че аз винаги съм вярвал в Господ, дори без да съм кръстен. Не знам как се е случило, може би под влияние на това. И съм се молил така инстинктивно и искам да благодаря на Господ, че с Неговата помощ и по Неговата благодат и аз се кръстих, и майка ми се кръсти, и баба ми се кръсти, и тя в момента напредва на вярата, брат ми също, баща ми, трябва да го попитам, леля ми може би трябва още да я кръстим, но по Неговата благодат, с Неговата помощ 2010 година, той ни привлече по някакъв начин и още работи в нашите животи, отстранява всичките тези сатанински ужаси, които са ставали. Просто това се замислих напоследък, нали, колко е голяма Божията милост за хората. Аз, когато майка ми е била временна с мен, ужасен проблем по време на бременността и е могла да умре. Се радвам, че Бог ми е запазен, защото тя тогава си беше преминала и аз нямаше да се родя, тя заминаваше. Така че общо взето се надявам, се радвам, че Бог ми е опазил и искам да му благодаря за голямата му милост към нашето семейство и към всички останали хора. Слава на Бога! Слава на Бога! Тук имаше Мария и Димитър, ти ги познаваш? Да. Мария беше бременна и Димитър мъжа я подгонил да маха детето. Дето се роди и това, Катя. Да. И идва при мене и викам, че избъртите една голяма глупост. Това е убийство. Вие ще станете убийци. Кво ти пречи това? Кво ти пречи това на тебе? Ама аз имам двама синове. Махай го! И знаете ли какво стана? Сина му се отдави. И тогава той се съгласи да го роди. И това момиче порасна тук в църквата и когато беше на 6 години, дойде е тук. И ние се молиме за сестра Бонка. Бебето е мъртво в утробата й. И брат Георги Папазов дойде с една дреха и казва, моля ви се да се помолиме за Бонка, да занеса дрехата на операционната маса, я слага сега, да операцията да бъде сполучлива, да се запази живота на майката. Бебето е мъртво. Обаче Катито на 6 години застана така на това и Чичо Петре, може ли да кажа нещо? Кажи, Кате, виждам едно момиченце, Ритка, и от това извратата и си отиде. Георги Папазов залеше дрешката, помазано от Димитър Куличев, аз се помолих. Бонко облича дрехата, идва да я взимат, да я оперират и тя века няма да се оперира. Доктор ѝ казва, знаеш ли какво ще стане? Ти си медицинска сестра, отравена на кръвта и умираш. Няма да стане, доктор. Ти ли ще кажеш? Аз ще кажа. Абе, детето е мъртво. Абе, не е мъртво, бе. Детето не е мъртво. А как не е мъртво, бе? Абе, не бе, мърда в утробата ми, бе, Рита. Това дете ти се роди живо и здраво, може и тя да е станала вече майка. Разбирате ли какво правят понекога родителите? Ми да го махаме. А това дете ти израсна, вярващо момиче, мисля, че се ожени в Швейцария, некъде в Швейцария замина, Господ да бъде с нея, ако е жива и здрава, и сигурно и тя има семейства. Ето, това прави Господ от тия деца, които много, много дечица са били изсвърлени на буклука, а е трябвало да бъдат родени и това са били сигурно благословени деца. Затова, майки, жени, не казвайте, не си спомням да съм сгрешила, защото това е едва ли има тук там някоя жена и затова сигурно ви е правило впечатление. Блаженна, оная жена, която не е могла да ражда.
Разбирате ли защо? Защото няма да убие детето си. Та, която не е раждала, не е могла да убие детето. А другите са избивали децата си, като са ги изсвърляли на буклук. И затова, има ли за какво да се каем? Ама има. А мъжете, които казват махай го, те са убийци също. Махай го, стигат ни две. Моя прадядо имал 12 деца. 12! Е, две са починали. Останали са живи 10. Дедо ми Цветан 9. Всичките живи и здрави, всичките 9 направиха семейства. Аз имах 26 души братовчеди. 26 души братовчеди. Живи и здрави семейства. Как са могли тия наши баби да родат 12 деца или 9 деца? Еми, раждали си. Идвали са, раждали са ги от... И много е било глад и мизерия по време на капитализъма и фашизъма. А как са отглеждали 12 деца? Как са ги отглеждали? Така, моля ви се да се каеме. Има за кого да се каеме. И не давайте такива съвети. При мен идват млади момичета и казват, бремена съм, какво да направя? Ожени си. Омъжи се, намери си мъж. Ама намери някой да се ожени за мен. А, не мога, ама аз трябва да му кажа, че ти си бремен. Не, не, не му казвай. А, не може, трябва да му кажа. Една от тях се ожени, роди си момченцето, сега вече е мъж. Друга каза, ще го махна. Махна го. Съдния ден, ще я пита Господ. А защо идва при мен? Аз да поема отговорността. Аз да кажа махай, нали? Нема да кажа. Ако има такива, за напред, изобщо да идват при мен. Аз ще кажа раждай. Ама ще се изложа. Нема да се изложи. Искам да ви кажа нещо за едно такова момиче. Гина Мечкарова. Може да не чуят отдолу към Марци, ме слуша. Като момиче се влюбва в един офицер и той излъгва, че е ергени, тя забравенява, но се оказва, че той е семеен. И тогава роднините, близките, приятелките и всички казват махай. Тя каза не, няма да го махне. Няма да го махне. Това е голем грях. Ражда си момиченцето, то расте. Пред нас на пейката се събрали жени. И Гина минава покрай тях. И аз чувам. Иди кажи на тия жени, че греха на Гина е простен. Защото нейният грях стана явен. Нейният грях го знае цялото село. Но техните грехове, дето я осъдиха, не са простени. Защото те мислят, че са се скрили и затова да се покаят. Разбирате ли? Греха на тази, която е родила детето, без да е семейна, е простен. Това го казва, аз вярвам, го казва Господ. Защото тя си е родила детето, а тази, която го е махнала и се е скрила, не е простен. Та тя да изповеда греха си. Защото това е грех за смърт, това е убийство. Извинявайте, че за тая тема я отворих ми сега, но добре, има ли друг, който да прослави името на Бога? Кажи, брат. А, искаш нещо да допълниш? Допълня, да, Борис. Понеже не го казах това нещо, но искам да дам слава и на Пресвета Богородица, защото аз допреди няколко години не се бях молил никога. И правейки си някаква логическа равносметка на събитията, за себе си някак си прецених и видях, че от събитията просто, не от моя си преценка, е, че тя се е застъпвала за нашето семейство и затова Господ е проявил такава голяма милост. И няколко пъти ми се е случвало да й благодаря за това нещо. Да. И колкото повече й благодаря, толкова по-сигурен ставам, че е било заради нея, нали? Че да. Заради нейните молитви за нас. Затова искам да... Добре, слава на Бог. Брат, няма ли? Ти си наред. Аз искам едно свидетелство да кажа тук пред вашето събрание. Как Бог ни помогна чрез Светата Майка Дева Мария.
Ние бяхме като брата, не бяхме покръстени, нашето семейство. По-късно, като дойде демокрацията, се покръстихме и на младени, като бяхме студенти, бяхме като атеисти. Така, искаме да вярваме, обаче не смеем да влезем в църква, не можем да се помолим. И така. И със сестра Радка се запознаваме и тя забременява с Красимира, голямата мищерка. И аз почвам да се така да се чудя какво да правя, защото нямам работа, нямам професия още, не съм завършил и се притеснявам и така се тързая. И както си вървя и пред краката ми една Богородичка сребърна. Да. И аз си казах, ами това дете трябва да се роди, трябва да остане. Ето тя ми каза това. И слава на Бога, взех това решение, викам, дай ще се оженим и Красимира се роди. И сега си живе и здраво. След 10 години, 18 дори, Доротея ето тук, ще се ражда, обаче още не се е родила. Отивам към Шейно, към родилния дом и пред краката ми още една Богородичка. Сребърна. Аз казвам слава на Бога. Ето още едно момиче. Не знаех дали ще е момиче. Тогава още не бяхме наясно, ама се роди. Така ще го тълкуват. Като видиш света Богородица и момиче, ако видиш Исус и момче. Може би така. И после по чуден начин бях покръстен. Слава на Бога. От едни мисионери. Протестанти ще кажат, да, света Богородич. Ей, внимавайте с това име. Внимавайте с света Богородица, защото наистина е Богородица. Нали? Какво казва Елисавета? Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Майка ли е на Господ? Да. Не, тя не е майка на Господ. А каква е? Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Или вярвате на Библията, или не вярвате? Скажи се. Искам и аз с този повод да кажа, Тони, когато се прибра в Германия сина ми, и сега не се моли вече с нас, защото не му вярваме това, което Бог говори, че с него да пари идва тука. Да. Какви видения ще казвам, след това аз казвам по-за вас, след това пак тия не ви приемате. И след това си повтаря. И сега, когато си дойде от Германия, там беше 5 години, тогава се съгласи да се молиме заедно. И когато се молихме заедно, и той, нали, за всеки един, дори за 20 души да се молим, той се има видение. Няколко пъти непрекъснато му дава и той ги помни тази му дар от Бога. Обаче тогава той ми каза така. Значи в Германия, където е бил на църкви, и там са били против Дева Мария, говорят, че има брат и сестри. И там, където е ходил. И той беше това го повярвал. Обаче той ми каза, мамо, не знам сега, защо Бог каза, че ти трябва да се молиш и там и на Дева Мария? Значи той не знае, той не вярва, ама не знам никак защо Бог подказва, че трябва да се молиш и на Дева Мария. Така ми каза. И аз вярвам, че това е от Бога. Аз се моля Господ за Господ и след това казвам, нали, за майка Богородица, казвам, моли се и ти на Господ за моя дом, за милост. Така казвам на Господ, така се моля, не знам дали е правилно. Моли си ти на Господ. Сега, някой като казва, брат Петре, моли си за мене. Значи на мене може да ми кажеш моли си, а на света Богородица не може. Тя не може. Защо да не може? Това са човешки, даже не човешки, това са направо ерес. Да не се почита майката на Господ Исус Христос, да не се нарича Богородица, а да се нарича Христородица и човекородица. Това е ерес.
ерес осъдена от църквата. Кажи, брат Христо. Изведнъж мисля да мълча, да не говоря много, обаче, като се заговори за Божията майка, изведнъж искам да прочета нещо. Тото интернет, аз в интернет не вярвам всичко, което е, обаче вие преценете дали от Бога или не от Бога. Ще чета малко бавно и малко да ще превеждам директно лекси така, по-моему. Ултиматум на царицата небесна към Сталин. Помощ на Богородица във Великата отечествена война. Истинският молитвеник и другар. Както ли е Тереси? Тук. Друг какво беше? Приятел ли? Да. Приятел на Русия. Да. Самото начало на Великата отечествена война, патриарх Антиохийски Александър III се обръща с призив към християните за целия свят за помощ на Русия. Него е най-близък съподвижник митрополит Горно-Ливански, Ливанските планини, Илия, бил избран по Божие промисло дълбоко молитвеник за победа на Русия. Ето как разказва това протоиерей Василий Швец. Спускай си се в каменното подземие, това е под църквата, имало някакво подземие, където не се донася от земята нито един звук, и където не е имал нищо освен иконата на Божията майка, владинката се затворил сам. Не вкусвайки храна, не пил, не спал, а само се молил на Божията майка и просил, просил да му се открие как може да се помогне на Русия. И ето, чрез три денонощия в огнен стълб му се явява сама Матер Божия, Божията майка, и обявила как той, като истински молитвеник и приятел на Русия, е избран за това, за да предаде определеното Божието определение за тази страна. Определение Божие. Да, предопределение Божие. Ако това предопределение не бъдат изпълнено, Русия ще загине. Първо, говори Божията майка. За спасение на Русия трябва да бъдат открити всички храмове в страната, манастири, духовни семинари и академии. Второ, свещениците да се върнат от фронта, да бъдат отпуснати от затворите и да почнат да служат. Трето, Ленинград не трябва да се предава. За спасението трябва да се изнесе чудотворната казанска икона на Божията майка и да я обнесут, да носят с кръстен ход около града. Тогава нито един враг няма да стъпи на святата земя на града на Нева. Четвърто, пред казанската икона не е нужно да се служи молебен и в Москва. След това тя трябва да бъде Сталинград, който също не трябва да се предава на врага. Пето, казанската икона трябва да и върви с войските до границата на Русия, а когато войната свърши, митрополит Илия дължен да дойде в Русия и да разкаже как тя е била спасена в Русия. Тогава владиката се свързва с представител на Руската православна църква, с съветското правителство и предал Божието предопределение. Сталин извиква при себе си митрополит Сергия Евмахий. Това се го е сказал. Митрополит Сергий, митрополит Алексий, и обещал да изпълни предаденото от митрополит Илия. От Владимирския събор Ленинград изнесли казанската икона на Божията майка и обиколили с кръстен ход около града. Блокада Ленинград била разкъсана деня на празнуването. На святата Равнопостова Нина, просветителка на Грузия. После, след Ленинград, казанската икона начала своя шествие по Русия. В Сталинград, няма да го чета подробно, и накрая сега ще прочета за Кёнигсберг. Това е една крепост в Германия, която германците са били много добре въоръжени и там била много голяма сила. И какво се получава? Нашите войски вече съвсем са изморени, не могат, не са още силни. Изведнъж виждаме
И идва командващи на фронта. Много офицери с него. Свещеники с икони. Много започнали да се подиграват. Поповете дойдаха, сейчас ние, те ще ни помогнат. Но командващия бързо прекратил всякакви шеги. Заповядал всички да се посилят и да свалят от главите си всичко. Свещениците послужили молебен и тръгнали с напред с иконата. Ние с недоумение гледахме как те върват в целия ръст. Те сега ще ги разстрелят. Но те спокойно тръгнаха в огъня. И изведнъж стрелбата с немската страна едновременно се прекрати. Тогава бил даден сигнал и нашите войски започнаха общ струм към града крепост от сушата и от море. Както после в един глас всички разказваха, пред самото пред самия руски штурм небето се появила Мадонна, която била видяна от всички немски армии, поне те са католици по-очитам, и казват Мадонна, виждате образа и горе на небето. И от всички отказало оръжието. Всичко е засекло като оръжие на германците. Тогава нашите войски слониха съпротивата на врага и взеха града. После в Киев и Сталин изпълнил обещанието, имаше снимки там в интернет, как или е бил поканен там, така че аз вярвам, че има голяма дължа и си на това нещо. Това е Божията майка. Те за това брат Тодор мога да каже какво значи покрова Богородича. Хвърлят покрова и всичко. Вярвате ли го, че това се е случило, че Дева Мария се е явявала на много места? Помните ли по телевизията разказваха за Подгорие, тук в Сърбия? Дева Мария се вина дечица и тогава се дигна голям шум, голяма война там в Сърбия, партийният секретар от една страна, църквата от друга страна. Обаче целият цел свят гръмна за тия деца от Подгорие. В Фатима, чували сте сигурно, Португалия. Португалците да се молят, защото идва световна война. И истината е, че от всички държави в Европа най-малко е пострадала Португалия. Защото народа е повервал. И са тръгнали журналисти там, нали, да отидат на мястото, да видят там на три дечица. И наистина тия деца я виждат там на някаква планина. Освен това, мисля, че в Мексико се е явявала. И сега, когато говоря с някои протестанти, нека ми чуят, явил се някой демон, вика там в Португалия. Страшен грях. Страшен грях правиш. Ти откъде си сигурен, че се явил демон в Португалия? И че на този човек от Ливан ли беше се явил демон? И този демон е казал на този човек и той на Сталин. И Сталин вика Ворожилов, аз съм го чел това от свидетелство от руснаци. И му казва, провери в московския гарнизон колко, какъв процент от войниците вярват Бога. И той идва, не първо казва на партийните функционери. Партийните секретари му доклада 100% атеизъм. И той вика, глупости, какво е това 100% атеизъм, това не е вярно. Нарежда на Ворожилов, Ворожилов му казва 70% от войниците вярват в Бога. И искам да ви кажа, че този въпрос го зададох на генерал Михов. Генерал Михов, колко процента от леците вярват в Бога? И той каза, 70% съм сигурен, че вярват в Бога. Издавам една тайна да ви прости, генерал Михов. Това каза, 70% от леците вярват в Бога. И се молят, Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Това ми го каза генерал от авиацията. Вика, вярваш ли Бога? Да, вярвам. И тогава Сталин пита Ворошилов какво да направи. И той каза, възстанови синода. Какво е необходимо? Първо, една сграда. Вземете немското посолство. И второ, патриарх. Докарай от Сибир митрополитите тия, и изберете патриарх. Епископ Сергий. И той обявява, защото Сталин не може да обяви
свещена война. Свещена война се обявява от патриарх Елий, от духовния глава. И патриарх Сергий обявява свещена война за спасяване на руската нация. Тая свещена война, знаете, имаше един химн: «Ставай, страна огромная, на смертни бой». Когато се пееше тая, аз усещах някакво помазание. Още тогава усещах това, че има в тая песен някакво помазание. Защо? Защото обявена свещена война от патриарха. Не е от Сталин, не е от Ленин, а е от патриарха. И затова Бог се смирява над... Наистина имаше и свидетелства на германски офицери, които са били пред Москва, които са избили наистина много хора. Много хора са загинали по време на войната. Но, в крайна сметка, победата е от страната на кой? На Господ. На Господ, защото германците прекалиха с убийствата, с концлагерите, решиха да избият еврейския народ. И тук ми се дава възможност две думи да кажа и за тая война. Да ви припомня нещо. Неемал реши да унищожи еврейската нация, като ликвидира Мардухей и заповяда всички евреи да се избият и да се изтребят. Знаете историята Естир, има и опера Естир. Може да я гледате, може да я... прочетете главата и знаете какво стана. Неемал направи и какво? Бесилка. Бесилка, на която да обеси Мардухей. И какво стана? На същата бесилка обесиха него. И десетте му синове. И юдеите останали. Втори случай. Абдел Насър. Аз съм свидетел. Гледах телевизията заедно с баща ми. Когато той каза: от три страни сме араби, от четвъртата е морето, започваме война за тотално унищожаване на израелската държава. Баща ми, както слушаше, само каза: глупак. А викам: чакаме, той е президент на Египет. Абе, как ще унищожи държава, еврейската държава? Той има ли какъв? Започваме войната. Сутринта започна войната и след 6 дни свърши. Евреите плениха 30 хилядна египетска армия. Плениха 30 хиляди. Аз бех в Кайро, когато ми разказаха там българите, които живеят в Кайро, историята с тия 30 хиляди египетски войници. Понеже евреите им е трудно да ги изхранват, да се грижат за тях, казват на египетските парламентьори: докарайте ни 30 хиляди дини. И те товарят корабите с дини и броят дините. Една, две, три, четири, сто войници пускат. Само че ги пускат по бельо, нали? Съвличат им униформата и оръжието и ги пускат да си ходят. И така 30 хиляди войници египетски са откупени за 30 хиляди дини. И сега той какъв беше, не му знам името, на каква беше тая палестинската, той пък сега се унищожава Израел. Ба не може да се унищожи израелската държава. Бог е казал: определя границите и заселищата на народите. Определя, и Господ е казал: тук ще живеят българи. Ама не, ние ще ги унищожи. Не може да ги унищожи. Тук ще живеят сърби. А тук ще живеят гърци. И когато българите слезнаха надолу, един журналист го изселих от София за една дума, че беше казал на тия нашите войници преди 9-ти: ще ви изгонат от там, от Гърция. Това е гръцка територия. Бог е казал: тук е границата на България. Не, ние ще превземем и цяла Гърция, ако трябва. И после бяха го заселили в Ихтиманско село там. И после, като ги изгониха от там, той отишъл им казал на същите, дето са го интернирали: казах ли, че ще ви изгонат от там? Ще ви изгонат от там.
И ние не ви е там мястото. Сега, не е наша работа, остров Тасос или друг, или кой, да кажем, некои, той е български, там са живяли някои българи. Живяли си и на Волга някои са живяли, но Бог определя границите на народи. Затова съм абсолютно сигурен, че и сега тия, които посегат, искат да унищат еврейската държава, само ще си навредат. Защото има Божие Слово, защото е записано в пророк Захария. Израел ще стане светило, околните народи слама. Йерусалим ще стане тежък камък и всеки, който се опити да го повдигне, ще се изкиляви или ще се изсипе в другия превод. И така, не можем обаче да бъдем безразлични, когато загиват и от едната и от другата страна хора. Защото и от другата страна аз бех много настроен срещу арабите, ама много, когато беше първата война и затова Бог ме прати в Египет. Да видя, че египтяните са хора като нас. Освен това, да науча, че когато отидах в Египет има 8 милиона християни. 8 милиона християни. И аз съм питал тия християни, бе, защо воювате срещу Израел? Ма вика, ти какво говориш, бе? Ма защо отивате и се биете? Ма кой те пита, вика, бе? Мобилизирате, качвате на камионите, давате автомата и викате, уния там са ти врагове. Как ще се бия аз срещу Израел, бе? Исус Христос е еврей. Качвате и заминавай. Народа не е виновен. И това не трябва да се настроиме сега срещу нали, тия народи, срещу този народ, а срещу тия управници, които те. Исус казва, не го казвам аз. Царете и управниците замислят суетни неща, мислят за войни. Царете и управници мислят за войни. А вие не дейте така. А вие не дейте така. А търсете мир с всички човеки, доколкото зависи от вас. Мир с всички, мир с арабина, мир с турчина. Сега аз ви казах за Венци, че Бог го освободи от дух на хомосексуализъм. И той търси, да, търси си момиче да се ожени. Но знаете какво става с Венци? След като е станал християнин. Брат му го е предупредил, че ако той стане християнин, ще го разстреля. Брат му. Чувате ли? Така че тая цена е много голяма. И той човек казва и да ме застреля, брат ми, Христос ме освободи от тая напас. Аз ще стана християнин. И да ме застреля, ще умра като християнин. А баща му и майка му са казали, отричаме се от теб в Държавен вестник. Тия хора са българи. Виж, има българи и има българи. Брат му му каза, че ще го застреля, ако стане християнин. Разбирате ли? Да се молиме за Венци, молете се и вие за него, да си намери подходящо момиче, да се ожени, да си заде християнско семейство и Господ да го опази до край. Друг, кажи, брат Христо. Искам да допълня за семейството, за Божията майка, за Португалия. Да. Тогава там са присъствали, аз памет мога да се бъдем в Индия, около 18 000 души, между които имам пълно с журналисти. И всичко това по това време отразено в вестниците. Който обича историята, може, аз не съм сровил, няма да. Време за това. Може се разрови да види какво са видели журналистите. Журналистите, да. Така че, аз го вярвам, не може, не може така хората тук да търгат и да бе някой там, някой и да присъмнем се на някой и дай да го вярваме. Но е дъж, изведнъж, за минути изсъхват дрехите на всички. Така че, аз мога да кажа от този протестантски амвон, вярвам, че Дева Мария, девицата Мария, е майката на Господ Исус Христос и спокойно мога да нареча света Богородица. Независимо, че утре ще ми кажат след от нея, аз вече и няма да идвам. Това е последното ни идване тук. Дай Боже, след няколко години, ако сме живи и здрави, пак да се видим на това място.
защото нали така преди много години ни казаха напусти този салон и ние напуснахме. Трябва да се покоряваме на властите, няма да се противиме, като кажат напускайте от тук. Исус казва, ако ви изгонат от една синагога, отивайте в друга, другата синагога е отворена. Ако ви изгонат от един град, бегите в друг, няма да изходите градовете на Израел. И така, Божията воля е да се местим. От тук сега па да отидем на друго место. Но моля ви се, не дейте да обвинявате пастирите или некои тук от църквата, че той е виновен за да ни изгонат от тук. Заповед от най-високо място. Господ казва, излизайте от тук, отивайте в Златни. Толкова. Добре, има ли някой друг или вече да привършваме? Кажи, брат. Рано още. Ти беше предал на брат Тодор, кажи на брат Христо да не се моли за духовния съвет. И аз пред тебе говоря, не задълнати, и се помоли, викам на ум, се помоли. Господи, сега братът те казал, ама ти какво ще кажеш? И ми се каза тържа. Нещо, какво? Отповедно да, прочи го, да. Не се моли за духовния съвет. Аз ще им покажа как да ми служат и кой да слушат. Исус Христос е Господ. Това много ръпто съм учил. И кой да слушат? Сега, те мен не вържа да ме слушат, но да си слушат Господ. Нали? Ако има още някой, който да свидетелства, имате думата, брати и сестри. Не се притеснявайте. Аз да си хапна нещо, младичко. Има ли желаеш? Не, аз искам да кажа, че като дете съм се молила на Бога, още като дете, без много да познавам, преди да го познавам. Ето къде, ела тук да може да се чуваш. Била съм, да, малко дете преди училище на 4 години, когато майка ми се разболя тежко и казаха, че трябва да... че има рак на гърдата и трябва в раковата болница да я приема. Да я изследва тя и вижда, че не знам, там преглежда тя, че има рак и да постъпи в раковата болница. Аз съм се молила на Бога да не я взима и да не ме оставя сирачи. Господ чу молитвите ми, със сърцето си съм се молила. И действително стана така, че не я взеха. После като отиде втори път, първия път казаха даже, че на рентгена се вижда, че има и на белия дроб петно. Тя се връща и плаче вкъщи и така, много разтревожена. И след тия молитви, мои вярни, че Господ е чул, казаха, че като я снима втори път, че вероятно рентгена е бил повреден, че няма петно, че наистина има проблем, но и така се оказа, че е мастит. Тогава тя ходи и по други доктори, при Димко, той каза, че е мастит, лекува я за мастит и тя се оправи. И не само при Димко, и при лекари ходи. Два пъти оперираха, нали, оперираха там, сепиха гърдата, но се оказа, не беше рак. Нали? Бог чу молитвата, искам да кажа. След това по чуден начин, вече голяма, аз съм, нали, баща ми е бил комунист, не е вярващ, не съм била кръстена до доста голяма възраст, някъде към 8-ми клас сигурно. Срещнахме по най-случайно една възрастна жена, без да я познаваме, на петте кюшета. Тя спря с майка ми, върнахме спряни. И стана разговор, някакъв страничен разговор, за друго нещо, тя попита дали съм кръстена. И каза да отидат да ме кръстат. Поръча на майка ми и майка ми го изпълни. И така ме кръстиха отвън, просто от непознатата жена дойде поръчението. И аз така укрепнах и физически, мисля, че и умствено станах по-добра, как да кажа, ученичка. Аз съм си била да от малка, но някак си ми стана по-леко да уча. Защото тогава не беше, не бях в френската гимназия, не ми беше ми трудно. И след това започнах с по-голяма лекота да уча, това мога да кажа. И така, че с Бога... А от малка съм се обръщала. След като майка ти си премина,
започна ли да усещаш някаква помощ, нещо, да усещаш, че Господ ти помага, че ти подкрепя? Ти беше малко амбицирала тогава. Аз се бях отдръпнала на това. Искаше да се молим за възкресение. Аз карах работници, карах една работилница, карах работници за Кремиковци и ми се обади по телефона, майка ми не искаше да погреби, дойде да се молим за възкресение. Викам, не мога ли бе, Бойке? Да. Не мога да оставя работниците, нали, да. Тук да ги оставя. Трябва да ги закарам Кремиковци на работа. Не, не, идвай. И не се разсърди тогава. Аз тия неща съм ги забравила, но... А? Забравила ли? Не, тия неща не ги помня подробности, но помня, че бях аз наголо покрусена. И че така баща ми, който не беше вярващ, той тогава разбра. Не му казвахме, че ходиме на църква на него, нито майка ми, нито... Но аз мисля, че тя имаше и в главата разсейки, да, нали? Имаше и в мозъка разсейки. Сигурно. Давайте. Аз не знаю. А, не помниш. Не знае, тя получи инсулт. Възможно е да са били разсейки, да не е било инсулт. Аз не знам какво е било. Ами, не знаем ли, не Господ и царял, да ето аз съм свидетел за един миг, сестра Пенка от Ямбол, с Пламен се помолихме и имаше тумор в главата. Лекарите казаха, че операцията не могат да дадат никаква гаранция. Помолихме се с Пламен и аз положих ръце върху нея и тя каза, виждам, една змия излиза от главата ми. И отива към една сестра, но от небето се спуска една ръка, хваща земята за главата, змията се върти около ръката и увисва и пада мъртва змията и аз си казвам честито и серене. И тя се зарадва много, обаче след малко я виждам, че се замисли така и викам, не му вярвай! И тя се усмихва, абе верно, душава ми сега, вика, а, и царена си, глупост. И дой такава мисъл, викам, не му вярвай, и царена си. А мъжа й казва, ако жена ми бъде и царена сега, а на другия ден, 10 март беше, отиваха на операция и лекарите казват, няма никакъв брак, аз съм офицер, военен съм, ще си подам оставката и ще повярвам Господ. Отиват на другия ден на преглед, слагат я на операционната маса, слагат я на скенер и рака го нема. Обаждат се във военната болница и казват, абе, нашия скенер е развален, тук имаме една жена за операция, обаче нищо не виждаме. Може да я докараме, вика, да я видим и там. И качиха ме, вика, на седми етаж, аз помня, седми етаж, сложиха ме на скенера на войните, вика, бе, какъв враг, бе, кой е тумор, бе? Ама ето ги снимките, бе, ето го тумор, бе. Изчезнал е, за една нощ. Когато иска Господ, ние се молихме и за майка ти, молихме се, така се молим и за други хора. Така става сега и за тия братя, с Илия Миланов, с Пламен Петров, молили се си за некого, но той не е оздравял. Ема и аз съм се молил за некои хора и те не са оздравявали. Ама некои са оздравявали. Разбирате ли какво ви говори? Така че тия кои... А защо Господ е допуснал майка ти да си отиде? Не мога да кажа. А защо моята майка си отиде? Не мога да кажа. Господ знае. Господ знае защо. Ти си бил дете, но има неща, които, примерно за моя баща, защо си отиде и аз съм виновен и тук да изповядам греха си. На 78 години ли беше баща ми, получи инсулт. На село беше, аз работех горе на манастирчето, дойде едно момче, на кон дойде и вика, Чичо Петре, Чичо Иван е получен инсулт, бързо слизе долу и вика, аз зарезах Чичо, се знак долу, кажи го на баща ми, имахме москвич, закара го в
18-та поликлиника, доктора ми се скара там дежурна. Бе, къде си го похарал този човек, бе? Това получил и толкова от моя да умре по пътя, бе. Еми, камарци, викам, нема доктори, какво да го правя? Направиха му там, какво нещо му направих, той се закрепи, почна да куца с единия крак, направи си един бастун, почна да ходи и моите родини, като дадоха зор, да го прегледа професор Константинов. Тая дума, като чуя Константинов, беше, имам настроение и не съм прав. И като отидахме при доктор Константинов, обаче тук този път не знам къде е отишъл Москвича. Нас е страх. Какво е това? Телефон да запишете тук. Телефонът не работи, брат Петър. На кое? Вашия телефон да си запишете, за да ви се обада, да имаме някаква връзка. А, ти нямаш ли ми телефон? Нямам го. О. Бог му каза да не говори по телефона. Ти чули какво ти казваш? Нищо не. Скайпа. По скайпа ще пишеш. По него ще говориш. Ама аз си не знам номера. Аз сега не. Слушай. Некои знае ли ми номера? Това е знак. При това. Това е знак. При Патрик. Въпреки всичко си пиши му съобщение. Чули ли? Да, да, там. Чули ли? Не бъде да послуша да не срабиш. Не те заплашвам. Само те предупреждавам. А не те бе да те слуша. И професор Константино, преди да отидеме, сестра ми, или сестра ми, или Румяна е дошла. За кой ставаше дума да отиде? Абе, ето го там до вратата, бе. До вратата, брат Патриков. Закарай баща ти в Исол при професор Константинов. И вънка е колата на сестра ми, Жигула. Излизам вънка, некой е надупчил задната гума на 2-3 места. Това беше Белек, не карай баща ти, Писов. И аз им казвам, абе, дай да не го караме, бе. Не, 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 той е голема работа, той е голем професор, той е. Смени гумата с резервната, закара го там. Професорът го посрещна и казва, колко години? 78. А, браво, браво, браво. И му предписа някакви 16 лъчи терапии, от които той рухна. Рухна и по-натам да не говоря. И баща ми почина. И мина известно време и аз питам Вапицов, какво прави професор Костадинов? Абе, почина и той. Не искам да ви кажа, не отивайте на лъчи терапии, не отивайте на химиотерапии, обаче това е. Баща ми го ликвидираха с тия. А когато медицинската сестра му е правила тия лъчи терапии, е казала, Боже, Боже, тия на младите мъже слагаме по-слаби такива, нали, облъчвани, а на този възрастен човек толкова силни, как са му го изписали тия, този професор. Но както и да е. Така че това беше Белек. Да се скарам аз и да кажа, махайте се. Господ да ни помилва, какво да направя се? А Бог е допуснал. Виновен съм, че си съгласих да го карам на този доктор. Винаги питайте баща си и майка си, искаш ли да те закарам на операция? Искаш ли? Ако иска, кажи, решавай, помисли. А не, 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 отивай, отивай. Без да знаеш какво го чака там. Кажи, брат. Уважаеми брат и сестрица, се седи у селата с розова рамка, а полито ги намери да ги дадам сестра Радка. Могат да се помогат за дехте, брат. Господи, издигам тези дрехи пред теб. Те символизират телата на болни хора. И ние те молиме, Господи, да ги благословиш, да ги осветиш. Когато бъдат поставени върху телата на хората, болесни, зли, нечисти духове, в името на Триединия Бог, Отец, Син и Святия Дух ви заповядваме, напуснете телата им.
Напуснете душите й. Напуснете духовете й. Напуснете умовете й. Отивайте там, където Бог ви е привел място и не се връщайте повече. Заменяме ви с дух на сила, на мир, на любов, на себе владени. Молим те, Господи, когато бъдат облечени тези дрехи, да мине силата на Святия Дух от темето на главите на болните до пръстите на краката и ръцете им и да изгори всяко сатанинско присъствие. Ти изцери ги и помилвай ги, Господи. Слава да бъде на името ти. Тук има бележки, за които ще се помолим. Молим те, Господи, за брат Николай от Годец, който е в тежко състояние от Паркинсон. Господи, аз съм свидетел на изцерението на парализираната, напълно парализираната Здравка Петрова от Паркинсон, когато ти е цари. Но тя изповяда, че се е занимавала с окултизъм и изгориха с дъщерите и всичките там окултни книги, писания и други неща, които са писали, и тия възстанови я и цари. Молим те за този наш брат Николай, ако в дома му има окултна литература, неговите роднини да я унищожат, да я свърлят в ковата за боклук. Ако има друго учение, той да се отрече от него. Ако има отклонения от пътя на вярата, да се върне в чистото и пълно Христово Евангелие, за да има резултат и нашата молитва. Докосни го, ето свидетел съм за изцерението на Травка Петрова. Моля те, Господи, и Николай да бъде между изцерените, както не е изцери, и него можеш да го изцериш. Молим те за Теодора и брат и Павел. Господи, смили се на тях. Изцери ги, Господи. Ето той се отклони в тия корейски учители с тия иглообождане и други неща с тия камъчета. И не послуша, когато му говорихме да не отива на операция. Но лекарите беха му казали, че тая операция ще го изправи. Но тя вместо да го изправи, го закова на леглото. И затова те молим за брат Павел. Прости му, помогни му и цери го и дигни го от леглото. Молим те също за изцерението на Мариана. Възпаление, световъртеж. Отключени след емоционален стрес. Световъртежа и възпалението са отключени при някакъв емоционален стрес. Молим те, благослови Мариана и изцери я за Твоя слава. И сега, Господи Боже наш, благодарим ти за дните, които сме прекарвали в този малък салон, малкият салон на Първа евангелска църква. Моля те изобилно да благословиш ръководителите на църквата. Преди много години ние пак се събирахме на това място. Сега втори път се събирахме, за толкова много пъти сме си събирали. Дори само един път да са ни разрешили салона, да се събираме в Твоето име и да се молиме на живия Бог. Ние благодариме на ръководителите, на пастирите, на Първа евангелска църква. Благослови ги, Господи, ръководи ги, помага им и нека тук на това място, макар ние да си отиваме, да дойдат други братя и сестри, да дойдат сестри и братя, които да се събират в Твоето име. И Ти изливай силата си, благодата си на това място. Пращай ангелите си да изцаряват, да благославят, да кръщават и да се раждат нови и нови християни на това място. Господи, благодарим Ти. Благослови братята пастири, благослови сестра Виктория, брат сестра Мария и другите, които са обслужвали тук този салон, са го чистили. Моля те, благослови семействата им, родините им, прибавяй ги към спасяващите. Благослови и тези люди, които са докладвали за мене в Америка, че аз съм толстоист. Помилвай ги и благослови ги и говори им да чуят и да разберат, че аз никога не съм бил толстоист. Аз съм християнин. И
с гордост и с радост нося това име. Когато в Държавна сигурност исках да ми кажат, че аз съм конгрешанин, баптист или методист, аз отговарях, аз съм християнин. Вярата ми в Господ Исус Христос е смисъл и съдържание на моя живот. Тогава следователи се смяха, но аз знам, че този смях техен е за моя радост и за моя награда. Отново заявявам от този авон. Господ Исус Христос е смисъл и съдържание на моя живот. Вярвам в пълното и чисто Христово Евангелие. От Матея 1 глава до 22 глава Откровение включително. Това е моето верю. Слава да бъде на името ти. Благословени Господи, сега разпусти ни с Твоя мир. Бъди с нас в новото място, ето ти ми обеща, че там на новото място ще дойде царя на царете между нас. Слава да бъде на името ти, царю на царете. Но те молиме, ония хора, които тук се събират и тук да бъдеш между нас, между тях. Слава да бъде на името ти. Жив си Господи, благодарим ти, разпусти ни с Твоя мир. Слава, чест и поклон на името ти и сега да завършим с символа на вярата. Вярвам в един Бог, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светак и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погреба и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме на равност Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И сега благодата на Господа Исуса Христа, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Има няколко видения. Добре, до нови срещи. Катна един бял гъл върху тях. За братята и сестрите, които имат различни болести. Да сте живи и здрави. Да се изповядат по мирния договор. За напускането ни тук от салона виждам един хор с диригент, който пее. След като вече сме напуснали, виждам празен салон, в който влезе Ято Гълъби и започна да се храни. А за Христина виждам един ястреб, който се стрелна и започна да я кълве в главата. Демон, дявол! А, извинявайте, той иска да си помоли брат ми. Да, имам видение. За първото човек, който се боли,
Една елха с петолъчка, брат. Първи съм, кой беше господин? Сега, за брата от Николай, от Голец, има петолъчка. Хората не знаят. Искам да ме чуят. Варненската църква 50-та имаше елха. И отгоре на елхата голяма петолъчка. Петолъчката е символ на магиосницата Иштар. Иштар е била царица на Вавилон и е най-големата магиосница. И 50-те братя във Варна са си служили нейната звезда горе на елхата. Защото съм сигурен, че не знаят. Гледам и други църкви евангелски, които ги показват по българска християнска телевизия с елхи, с петолъчки отгоре. Моля ви се, слагайте звезда. Това не е Битлеемската звезда. Петолъчката не е Битлеемската звезда. Тя е звезда с много лъчи. С много лъчи. Звезда като звездата на небето. А петолъчката, знаете, че е... Да знаете, вие знаете, но тия, които ме изслушат, да знаят, че това е звездата на Иштар. На магиосницата Иштар. И не я слагайте в домовете си. Не я слагайте петолочката на раменете си. Сега, моя племенник там да си здрави. Моля? На Николай, какво се е видяло? На Николай. Кой подред беше? Петолочка. Петолочка, да изсвърли петолочката от къщата. Това може да не е само петолочка, може да е членство в партията, може да има партия билет, може да има Ленин, Сталин в домовете си на стените, да ги изсвърли. Добре. Друго? Третият човек беше някаква жена. Третият човек. Еми, сега ще кажа, чакай да ги видя. За изцеление на Мариана. Цветовъртеши от получил се от стрес. Една ръчна количка. Така, ръчна, да? Но натоварена не мога да видя добре, ама нещо с черното. Тя може би е претърпяла нещо, някаква смърт на някой родина и оттам е получила това. Друго. Мога и да спомена в улица, тук има хора. Хора се служи да ги спомена. Втората молитва да прочете, да се помоли брат Христо. И тръгваме. Отче Свети Браве ми, ти си ни казал Господи, че първо да се молим за високопоставени, за да бъде добре на всички, а след това всички над Бога. Сега молим, подари ни добри управници на нашия окаян, глух и сляп народ, които да говорят истината, да вършат хората правда на земята Господи, които да раздават правосъдие за справедливост, истина и милосърдие от най-големия до най-малкия и със страх Господен най-вече. Милост Господи! Милост Господи за сестра Елена Петрова, милост за сестра Павлина от Ботинград, милост за сестра от София на 77 години, милост за сестра Здравка, която иска да благовества Господи, дай необходимото здраве, сили и защита и спасение на домовете. Не е десен. Мило за брат Веско, за неговата майка. Мило Господи за брат Петър Цехаров и майка му. Няма никакви сведения. Мило за брат Четка Добрич, за здраве, сили, защита и спасение до момента. Мило за брат Александър, за работата му, за близките му. Мило за свещеник Димитър Господи, срат свещеник. Помогни Господи за неговите нужди. Мило за сестра Галя Шевченко, за нейния дом, Господи. Мило за света Хилда, за брати, Господи, за майка им, пък и тя също има някакви проблеми. Брат Косто е тука, мило за работата му. Мило за брат Петко от Англия, за майка и сестра. Мило за брат Ради и майка му в Гърция. Амин. Мило за брат Пантелей, Господи, да не го излъзвай пред да го сакаса. Мило за сестра Маргаритка с много болести и сестра Виолета семейство. Мир на Израел! Мир на Тебе, мир на Израел. Мир на Киев. Мир на Украина. Амин. Мило за България. Амин. Докато не са тръгнали хората, още веднъж да кажем мястото, адреса. Адреса. Ами, адреса е... В събота. Другата. На последната спирка на селските рейсове. На последната спирка на...
Слатина, ли, Дево Миле. Там в 3:30, добре ли? 4 без 15. Ще си събереме там и заедно брат Патрико ще ни заведе в новия салон. В събота. А във вторник си има събрание долу на Сточна гара. Дали тогава отново ще повторим? Да. Искам да попитам сега от 4 часа първия път, там ще е 4:15. После няма ли да сменим времето? Еми там като се съберем ще го сменим. Да се съберем всички, тогава ще го сменим. Добре. Благодариме на пастирите, на ръководството на Първа евангелска църква за времето, прекарани в този салон. Бог да ги благослови. Да служат на Бога с дух и истина.